вдовицата на Монтиел. Когато Дон Хосе Монтиел умря, всички се почувствуваха отмъстени, освен жена му, но бяха необходими няколко часа, за да могат хората да повярват, че наистина е умрял. Мнозина се съмняваха дори и след като с очите си видяха трупа му, сред възглавници в ленени чершафи, в един жълт и тумбест, като пъпешковчек. Беше съвсем гладко избръснат, облечен в бели дрехи, слачени бутуши, и видът му беше толкова хубав, че дори при живе май никога не беше изглеждал толкова жив, колкото в ковчега. Беше си просто дон Чепе Монтиел на неделната литургия Е8, само че вместо към Шик държеше в ръцете си разпятие. Чак след като заковаха капака на ковчега и го затвориха в великолепната семейна гробница, цялото село се убеди, че не се преструва на умрял. След погребението му единственото нещо, което на всички се стори невероятно, освен на неговата вдовица, беше, че Хосе Монтиел умря от естествената си смърт. Докато всички чакаха някой да го направи на решето от към гърба, неговата вдовица беше уверена, че го е видяла да умира от старост, в леглото си, изповядан и без агония, също като съвременен светец. Тя обърка само някои подробности. Хосе Монтиел умря в хамака си една сряда в два часа следобед. Защото се ядоса, Нещо, което лекарят му беше забранил. Неговата съпруга очакваше също, че цялото село ще отиде на погребението и че къщата ще бъде тясна да побере толкова много цветя, а дойдоха само неговите партийни саратници и представители на религиозните конгрегации, а единствените венци бяха от общината. Синът му, консул в Германия, и двете му дъщери в Париж изпратиха телеграми от по три страници. Виждаше се, че ги бяха съчинявали на крак че ги бяха писали с мастило от общата мастилница в Почтенския клон и те бяха скъсали много бланки, докато измислят думи за 20 долара. Нито един от тях не обещаваше да се върне. В онази вечер, докато плачеше във възглавницата, още запазила топлината на човека, който я е беше направил щастлива. 62-годишната вдовица на Монтиел познав вкуса на пълното отчаяние. «Ще се затворя в къщи завинаги», помисли тя за мене е все едно, че са ме сложили в ковчега заедно с Хосе Монтиел. Не ме интересува нищо на този свят и беше искрена. Тази крехка, раздирана от суеверия жена, омъжена на 20 години по волята на родителите си за единствения кандидат, когато и разрешиха да види на по-малко от 10 метра разстояние, никога не беше влизала в допир с действителността. Три дни, след като изнесоха от къщи тялото на нейния съпруг, тя през сълзи, разбра, че трябва да действува, но не можа да налучка посоката на своя нов живот. Необходим беше да започне от начало. След безбройните тайни, които Хосе Монтиел беше отнесъл в гроба, беше и комбинацията за отваряне на огнеупорната каса. Хметът се зае с тази работа. Нареди да изнесат касата на двора, да я е опрат до стената и двама полицаи изпразниха пушките си в ключалката й. Цял един предобед, вдовицата слуша от спалнята приглушените, но чести изстрели, давани по заповед на кмета, която той даваше с крясък. Само това ми липсваше, помисли тя. Пет години моля Бога да свършат тези изстрели. А сега стрелят в къщата ми. И аз трябва да съм благодарна за това в този ден направи усилие да се съсредоточи и да призове смъртта, но никой не й отговори вече заспиваше, когато страхотен взрив разтърси основите на къщата. Беше се наложило да разбият ключалката на касата с динамит. Вдовицата на Монтиел въздъхна. Октомври беше безкраен със своите блатисти дъждове и тя се чувствуваше загубена, сякаш плуваше без посока в хаотичното, прословото стопанство на Хосе Монтиел. Сеньор Кармичаел, стар и добросъвестен служител на семейството, се беше заел с управлението когато най-сетне се изправи пред факта, че мъжът и го няма, вдовицата на Монтиел излезе от спалнята, за да се залови с къщата. Махна всички украси, накара да облекат мебелите с калъфи с траурни цветове и сложи траурни ленти на закачените по стените портрети на умрелия. През двата месеца от шелничество тя беше свикнала да си гризе ногтите. Един ден, с зачервени и подути от толкова плач очи, тя забеляза, че сеньор Кармичайл влиза в къщи с отворен чадър. Затворете този чадър, сеньор Кармичайл, каза му тя. След всички нещастия, които ни сполетяват, остава само вие да започнете да влизате в къщи с отворен чадър. Сеньор Кармичайл сложи чадъра въгъла. Беше стар негър с лъскава кожа, облечен в бели дрехи. На обувките му бяха направени с ноще за дубки, за да не му натискат мазолите само докато изсъхне. За първи път, откак беше умрял мъжът и вдовицата отвори прозореца. Толкова нещастия и на всичко отгоре тази зима. Прошепна тя, гризейки ноктите си. Този дъжд сякаш никога няма да спре. Няма да спре нито днес, нито утре, каза управителят. С нощи мазолите не ми дадоха да мигна. Тя вярваше в метеорологическите предсказания на мазолите на сеньор Кърмичайл огледа тъжното площадче, мълчаливите къщи, чието врати не се отвориха, за да видят погребалната процесия на Хосе Монтиел и почувствува как я обзема отчаяние. И заради ногтите, и заради необятните земи, и заради безкрайните задължения, които наследи от мъжа си и които никога нямаше да може да разбере. Светът е лошо устроен и схлипа тя. Онези, които я посетиха през тези дни, имаха повод да помислят, че е загубила разсъдъка си. Но умът и беше по-бистър от всякога. Преди да започнат политическите убийства, тя прекарваше зловещите октомврийски утрини пред прозореца на своята стая, съчувствувайки на мъртвите и мислейки, че ако Господ не беше решил да си почине в неделя, щеше да му остане време да довърши света. Трябвало е да използва този ден, за да не оставя толкова много лошо направени неща, казваше тя. В края на краищата, цяла вечност, е имал да си почива. Единствената разлика след смъртта на нейния съпруг беше, че сега вече имаше конкретен повод за мрачни мисли. И тъй, докато вдовицата на Монтиел се стапеше от отчаяние, сеньор Кармичайл правеше усилия да предотврати крушението. Работите не вървяха добре. Освободено от заплахите на Хосе Монтиел, който с терор беше монополизирал местната търговия, селото си отмъщаваше докато чакаше клиенти, които не се явяваха, млякото се пресече в натрупаните на двора бидони, медът ферментира в меховете, а сиренето завъди черви в тъмните долапи на склада. В своята гробница, украсена с електрически лампи и архангели от изкуствен мрамор, Хосе Монтиел плащаше за 6 години убийства и произволи. Никой в цялата история на страната не беше забогатявал толкова много за толкова кратко време когато пристигна в селото първият кмет на диктатурата, Хосе Монтиел беше скромен привърженик на всички режими, половината си живот прекарал по гащи, седнал пред вратата на своята оризовячка. По едно време си спечели име на късметлия човек и на добър християнин, защото обеща на всеослушание, че ще подари на храма един свети Йосиф в естествен ръст, ако спечели от лотарията. След две седмици спечели и изпълни обещанието си. За първи път го видяха обут с обувки, когато пристигна новият кмет, един сержант от полицията, опък и див човек, дошъл с нарочна заповед да унищожи опозицията. Хосе Монтиел стана негов доверен осведомител, с това започна. Онзи скромен търговец, чийто спокоен характер, като на всички дебели хора, не будеше ни най-малко безпокойство, раздели своите политически противници на богати и бедни. Бедните полицията разстреля на площада, на богатите дадоха срок от 24 часа да напуснат селото. Хосе Монтиел започна по цели дни да седи затворен с кмета в задушната си кантора. Обмисляха заедно клането. А в това време неговата съпруга оплакваше мъртвите. Щом кметът излезеше от кантората, тя препречваше пътя на мъжа си. Този човек е престъпник, казваше му тя. Използва и връзките си в правителството, за да махнат това животно защото няма да остави нито един жив човек в селото. А Хосе Монтиел беше толкова заед в онези дни, че я отстраняваше, без да я погледне, и казваше «Не ставай глупава». В действителност, неговата изгода беше не в избиването на бедните, а в изселването на богатите. След като кметът продупчеше с куршуми вратите им, след като им определяше срок да напуснат селото, Хосе Монтиел купуваше техните земи, и добитъка им на цена, която самият той се нагърбваше да определи. Не бъди наивен, казваше му неговата жена. Ти ще се разориш, като им помагаш да не умрат от глад, някъде далеч от тук. А те никога няма да ти кажат благодаря за това. И Хосе Монтиел, който вече нямаше време дори да се усмихне, и отстраняваше от пътя си с думите. Гледай си кухнята и не ме я досвай. С този темп опозицията беше ликвидирана за по-малко от една година, и Хосе Монтиел стана най-богатият и най-силният човек в селото. Изпрати дъщерите си в Париж, издействува за сина си консулско място в Германия и се зае с укрепването на своята империя. Но не можа и 6 години да се радва на своето незаконно богатство. След първата годишнина от смъртта му, неговата вдовица вече не чуваше стълбата да скърца за друго, само под тежеста на някоя лоша вест. При вечер непременно идваше някой и казваше – пак тези разбойници. Вчера са отвлекли 50 телета, неподвижна в люлеещия се стол, гризейки ногти, вдовицата на Монтиел се хранеше само със своята омраза. Казах ти аз, Хосе Монтиел, казах ти, че в това село само неблагодарници живеят. Говореше си тя сама. Още си топал в гроба, всички вече ни обърнаха гръб. Никой не я посещаваше. Единственото човешко същество, което тя виждаше през тези безкрайни месеци, когато навън не преставаше да вали, беше неизменният сеньор Кармичайл, който никога не влизаше в къщи с затворен чадър. Работите не бяха потръгнали по-добре. Сеньор Кармичайл написа няколко писма на сина на Хосе Монтиел. Внушаваше му, че е добре да се върне и да оглави стопанството на баща си и дори си позволи да изрази някои свои лични впечатления от здравето на вдовицата. Винаги получаваше оклончиви отговори. Накрая синът на Хосе, Монтиел му писа, направо, че не смее да се върне, защото го е страх да не му теглят куршума. Тогава, сеньор Кармичайл се качи в спалнята на вдовицата и се видя принуден да й признае, че е разорена. Още по-добре, каза тя. Догуша ми дойде от кашкавали и мухи. Ако желаете, вземете си каквото ви трябва и ме оставете да умра спокойно. Единственият и досек със света от този ден нататък бяха писмата, които пишеше на дъщерите си в края на всеки месец. Това село е прокълнато. Пишеше им тя. Останете си там, завинаги, и не се тревожете за мене. Аз съм щастлива, като знам, че вие сте щастливи. Дъщерите й се редуваха в отговорите. Писмата им винаги бяха весели и се чувстваше, че са написани в топли и добре осветени стаи и че когато опрът да си помислят, двете млади жени, виждат образа си умножен в безчет огледала. Те също не искаха да се върнат. Цивилизацията е тука, пишеха и те, а там няма подходяща за нас среда. Невъзможно е да се живее в такава дива страна, където избиват хората по политически съображения, като четеше писмата им, на вдовицата й ставаше по-добре и на всяко изречение тя имаше утвърдително. Веднъж по някакъв повод нейните дъщери разказаха за пазарите на месо в Париж. Пишеха и че там колят дни розови прасета – и ги закачват цели на вратата, украсени с венци и гирлянди от цветя. Накрая с друг почерк бе добавено и представи се най-едрия и най-хубавия карамфил пъхват в дупето на прасето. Като прочете това изречение, вдовицата на Монтиел за първи път от две години се засмя. Качи се в спалнята без да изгаси лампите из къщата и преди да си легне, обърна електрическия вентилатор към стената. После извади от чекмеджето на нощното шкафче едни ножици и лейкопласт, броеницата си и превърза палеца на дясната си ръка, наранен от хапането. После започна да се моли, но на втората молитва премести броеницата в лявата ръка, защото през лейкопласта не усещаше зърната. По едно време дочу трясъка на далечни грамотевици. След това за спас увиснала на гърдите глава. Ръката с броеницата се отпусна до тялото й и тогава тя видя мама Гранде седнала на двора, с бял чершав и гребен в скута, да се пощи. Кога ще умра? Попита я. Мама Гранде вдигна глава. Когато ръката ти започне да изтръпва. Един много стар сеньор с огромни криле. На третия ден, откак бе заваляло, толкова много раци бяха избили вътре в къщата, че Пелайо трябваше да прегази наводнения двор и да отиде да ги изхвърли в морето, защото новороденото вдигна температура през нощта и те помислиха, че е от зловонието. Тъжен бе станал светът от вторник насам. Небето и морето се сляха в едно общо пепеливо цяло. А пясъкът, който през март блещукаше като звезден прах, се превърна в каша от кал и разложени миди. По обед, толкова силно притъмня, че когато Пелайо се прибра в къщи, след като изхвърли раците, дълго се взира да разбере какво беше оно, дето мърдаше и пъшкаше в дъното на двора. Трябваше да отиде съвсем наблизо, за да разбере, че това беше един съвсем стар човек, паднал по очи в кълта, който се мъчеше да стане, но не можеше, защото му пречеха огромните криле. Оплашен от тази кошмарна гледка, Пелайо хукна да търси жена си Елисенда, която слагаше компреси на болното дете и я заведе в дъното на двора. Двамата смълчалив, ужас, разгледаха падналия. Облечен беше като вехтошар. На плешивия му череп бяха останали само няколко избелели снопчета. А в устата, съвсем малко зъби и жалкият му вид на мокро до кости, старче го лишаваше от всякакво величие. Мръсните му и проскубани криле като на грамаден лешоят бяха залепнали завинаги в калта. Толкова дълго и толкова внимателно го наблюдаваха, че скоро се съвзеха от изненадата си и накрая той започна да им се струва най-обикновен. Тогава се осмелиха да му заговорят и той им отвърна на някакво неразбираемо наречие но с силен моряшки глас. Заради той отминаха без внимание крилете му, това тъй странно обстоятелство и благоразумно решиха, че трябва да е самотен корабокрушенец от някой чуждестранен кораб, подгонен към брега от бурята. Но все пак поканиха да го види една съседка, дето много разбираше от всички тези работи, свързани с живота и смъртта. Тя само като го погледна, веднага разсея заблуждението им. Това е ангел, рече им. Сигурно е идвал за детето, но толкова е стар, горкичкият, че дъждът го е съборил. На другия ден, всички знаеха, че Пелайо и жена му са хванали ангел. Ангел от плът и кръв. Въпреки мнението на просветената съседка, според която ангелите в наше време са оцелели участници в някакъв небесен заговор, пак не им даде сърце да го убият стояги. Пелайо цялата вечер го пази от кухнята, въоръжен с палката си на съдебен пристав. А преди да си легне, отиде да го измъкне от кълта, довлече го до заградения стел параграф на мрежа Корник и го затвори там с кокошките. В полунощ, когато спря дъждът, Пелайо и Елисенда още продължаваха да бият раци. След малко детето се събуди без температура и гладно. Тогава в пристъп на великодушие, те решиха да сложат ангела на един сал с кофа вода за пиене и храна за три дни и да го пуснат в открито море. Пък нататък, какъвто му е късметът. Но когато излязоха на двора призори, свариха там всичките си съседи. Струпали се пред курника, и се забавляват с ангела, без ни най-малко страхопочитание, хвърлят му разни неща за ядене през дубките на телената мрежа, сякаш не е свръхестествено създание, а някакво животно от цирка. Отец Гонсага дойде малко преди седем, разтревожен от невероятната новина. В този час... Бяха надошли вече не такива лекомислени зепачи, като онези в ранни зори и правеха какви ли не предположения за бъдещето на пленника най-простодушните мислеха, че ще го назначат за кмет на света. Други, по-сурови по дух, предполагаха, че ще го произведат в чин генерал с пет звезди, за да спечели всички войни. Някои фантазиори пък се надяваха, че ще го запазят за разплод, за да се сложи на земята начало на нова порода. Крилати и мъдри хора, които да се заемат с работите на Вселената. Само, че отец Гон Сага, преди да стане поп, беше як дървар. Надвесен над телената мрежа, той прехвърли на бърже своя катехизис и поиска да му отворят вратата, за да разгледа отблизо онова жалко същество от мъжки пол, което сред безразличните кокошки приличаше по-скоро на някаква грамадна, изнемощяла от старост кокошка. Сушеше на слънце разперените си криле, легнал в единия ъгъл, сред кори от плодове и остатъци от закуски, дето му бяха нахвърляли най-ранобудните. Напълно безразличен към грубостите на хората, той едва надигна очите си като навехтошар и промърмори неизвестно какво на своето наречие, когато отец Гонсага влезе в курника и му каза Добър ден на латински. Първото подозрение, че тази работа не е чиста, се породи у енорийския свещеник, когато видя, че онзи не разбира езика на Господа, нито пък знае как трябва да поздрави един негов служител. После забеляза, че отблизо дори прекалено много човешко има в него. Издава силна миризма на мръсно. Крилете му отдолу обсипани с водорасли паразити, големите му пера изпочупени от земни ветрища и в окаяния му вид няма и следа от присъщото на ангелите достолепие. Тогава излезе от курника и с кратка проповед предупреди зепачите, че лековерието е много опасно нещо. Припомни им, че дяволът има лошия навик да прибягва към разни маскарадни одеяния, за да заблуди лековерните. Доводът му беше, че щом крилете не са главният признак, по който различаваме самолета от ястреба, то още по-малко могат да бъдат отличителен белек на ангелите, но все пак. Обеща да напише писмо до своя епископ, той пък да напише на своя примат, а онзи от своя страна да напише на папата така че окончателната присъда да дойде от най-висшия съд. Но семето на неговото благоразумие бе хвърлено в ялови сърца. Веста за пленение ангел се пръсна с такава бързина, че само след няколко часа в двора стана цял панаир и трябваше да извикат войниците с щикове на пушките си да сплашат развилнялата се тълпа, която вече щеше да събори къщата. Гърбът на Елисенда се изкриви да мете всеки ден буклуци, като след пазар, и тогава и е хрумна добрата идея да оградят двора със стена и да вземат по пет песо от всеки, който иска да гледа ангела. Надойдоха любопитни чак от Мартиника. Пристигна и един пътуващ цирк с летящ акробат, който няколко пъти прелетя с бръмчене над тълпата, но никой не му обърна внимание, защото крилете му не бяха ангелски, а като на прилеп. Стекоха се най-тежко болните хора от Карибския край с надеждата, че ще си възвърнат здравето. Една нещастна жена, която от момиче започнала да брои ударите на сърцето си и вече цифри не изстигнали. Един ямаец, който не можел да спи, защото му пречел шумът на звездите. Един сумнамбул, който ставал нощем и развалял всичко направено от самия него в будно състояние, много други. С не чак толкова тежки болести. Сред тази бъркотия, като след бедствие, от която земята се тресеше, Пелайо и Елисенда бяха щастливи от умора защото за по-малко от седмица натъпкаха стаите с пари, а навън опашката от поклонници, които чакаха своя ред да влязат при ангела, още опираше чак в другия кран на хоризонта. Ангелът единствен не участваше в тази предизвикана от самия него шумотевица. Адската жега от газените лампи и от жертвените свещи, които му закрепваха за телената мрежа, го зашеметяваше и той не можеше място да си намери. През всичкото време, само търсеше къде да се дене в това чуждо гнездо. Най-напред се опитаха да го накарат да яде камфор на кристали, който според сведенията на съседката бил главната храна на ангелите. Но той не му обръщаше внимание. Също тъй пренебрежително се отнасяше и към папските закуски, които му носеха каещите се, не ги опитваше дори. И никой не можа да разбере, защо накрая прояде само смачкани на каша печени пътладжани, дали защото беше ангел или защото беше стар единственото му свръх естествено качество изглежда беше търпението. Особено в началото, когато кокошките кълвяха небесните паразити, от които крилете му бъкаха, когато сакатите скубеха перата му, за да погладят с тях болните си места. А дори и най-набожните го замеряха с камъни, за да го накарат да стане, че да го видят в цял ръст. Един единствен път успяха да го размърдат, като изгориха гърба му с желязо за клеймене на диви бичета, защото дълги часове не беше се помръдвал и всички помислиха, че е умрял. Той се събуди оплашен, със сълзи на очите. Забърбори нещо на своя неразбираем език и размаха два-три пъти криле, та се вдигна цяла вихрушка от кокоши курешки и лунен прах и дух на страшен, съвсем неземен вятър. Мнозина решиха, че той направи така не от яд, а от болка. Но след той, все пак много внимаваха да не му дотягат, защото повечето разбраха, че неговото бездействие не е бездействие на оттеглил се герой, а на ураган в почивка. Докато чакаше да пристигне окончателно решение относно природата на пленника, отец Гонсага се бореше срещу лекомислието на тълпата с разни свои доморасли доводи. Но пощата от Рим бе загубила представа какво е спешност. Там си губеха времето за разни проверки. Дали за подозреният има път, дали наречието му има нещо общо с езика на арамейците, дали не е просто някой крилат норвежец. И тези пълни с разни глупави подробности писма сигурно щяха да пътуват насам натам до свършека на света, ако едно изпратено от самото провидение събитие не беше прекратило терзанията на свещеника. Случи се тъй, че тъкмо в онези дни, сред многото дере, ги атракции на бродещите из Карибския край, панаири, доведоха в селото и унази жена, дето се беше превърнала в паяк, защото не послушала родителите си. Не само, че входният билет за това печално зрелище беше по-ефтин от входния билет за Ангела, но и разрешаваха на зепачите да й задават какви ли не въпроси за нейното ужасно положение и да я разглеждат от всички страни, за да не може никой да се усъмни в истинността на тази страхотия. Жената представляваше един чудовищен, голям колкото агне паяк с лице на печална девица. Но най-сърцераздирателното беше не това нелепо тяло, а искрената печал, с която разказваше подробно за своето нещастие. Била още малко момиче, когато избягала веднъж от къщи, за да отиде на танци, и като се връщала през гората, след като цяла нощ танцувала без разрешение на родителите си. Изведнъж страшен гръм раздрал небето на две половини – и от тази бездна към нея се стрелнала сярно-жълта светкавица и я превърнала в паек. Сега се хранела само с кюфтета от месо, които милостиви хора можели, ако пожелаят, да изложат в устата. Подобна гледка, наситена с толкова много човешка правдивост и с такава страшна полука, не можеше да не засенчи, без дори да си поставя за цел успеха на някакъв си високомерен ангел, който едва благоволяваше да погледне смъртните а освен това, оскъдните по брой чудеса, които се приписваха на ангела, говореха за известно умствено разстройство. На един слепец, например, вместо да прогледне, му покараха три нови зъба. Един парализиран не можа да проходи, но за малко не спечели от лотарията. В раните пък на един прокажен поникнаха слънчогледи. Тези утешителни чудеса, също като утешителни печалби, които приличала по-скоро на подигравка за чисто развлечение, бяха подронили вече престижа на ангела, когато жената Паек се появи и го доунищожи. По този начин, отец Гонсага веднъж завинаги се излекува от своето безсъние, а дворът на Пелайо отново опустя. Стана си какъвто беше, когато валя три дни и три нощи и раците се бяха разпълзели и стаите. Стопаните на къщата нямаше от какво да се оплачат. Със събраните пари вдигнаха нова къща на два етажа с балкони и градини, с много високи огради, за да не влизат зимераци, и с железни решетки на прозорците, за да не влизат ангели. Освен това, Пелайо построи съвсем близо до селото един зайчарник и завинаги се отказа от своята тежка служба на съдебен пристав, а Елисенда си купи сатинирани обувки с високи токове и много копринени рокли в преливащи се цветове, също като онези, дето носеха по онова време в неделни дни най-важните сеньори. Курникът единствен не заслужи вниманието им. Измиха го наистина веднъж с креолин, изгориха сълзите от мира по него. Но то беше не за да направят чест на Ангела, а за да прогонят тежката смрад на бунище, която вече се носеше като призрак навсякъде и от нея новата къща миришеше на старо. Като проходи детето, отначало внимаваха да не се приближава много до курника, но после малко по малко забравиха страха си. А с зловонието свикнаха и, още преди да му покарат зъби, детето започна да влиза в курника да си играе, защото стълбовете на телената мрежа бяха изгнили и окапваха парче по парче. Ангелът не беше по-неприветлив с него от останалите смъртни, но скрутостта на куче, загубило всяка надежда, понасяше и най-невероятните му дързости. Детето и Ангелът едновременно се заразиха от едра шарка. Лекарят, който лекуваше момчето, не можа да устои на изкушението да преслуша и ангела, и чу такива хрипове в сърцето му и толкова шумове в бъбреците му, че му се стори невъзможно да е още жив. Но най-много се очуди все пак на крилете му. Видяха му се толкова естествено свързани с това напълно човешко тяло, че не можа да разбере защо нямат криле и другите хора. Когато момчето тръгна на училище, слънцето и дъждът отдавна вече бяха направили курника на нищо. Ангелът се влачеше насам натам, като безстопанствен смъртник. Изгонваха го сметлата от една стая и само след минута го виждаха в кухнята. Сякаш едновременно се намираше на много места. Накрая започнаха да мислят, че се раздвоява, че се размножава и безкрайните му образи плъзват из цялата къща. Загубила всякакво равновесие, отчаяната Елисен да крещеше, че е истинско нещастие да живееш в такъв ад, пълен с ангели. А той едва се хранеше и очите му на вехтошар толкова бяха помътнели, че се спъваше във всичко, а по крилете му бяха останали само празните дубки на последните пера. Пелай е уметна отгоре му едно одеяло и милостиво го остави да спи под стряхата. Едва тогава разбраха, че нощен вдига температура и бълнува в скоропоговорки като стар норвежец. Този беше един от малкото случаи, когато се разтревожиха, защото помислиха, че ще умре. А дори просветената в тези работи съседка не можа да им каже какво се прави с умрелите ангели. Въпреки това, той не само, че остана жив след най-тежката зима в живота си, но с първите слънчеви лъчи започна да се оправя. Дни наред лежа неподвижно в най-отдалечения край на двора, където никой не го виждаше, и в началото на декември по крилете му започнаха да никнат дни големи и твърди пера, като на стара грамадна птица които изглеждаха по-скоро като някакъв нов недък на старческата немощ. Но той сигурно знаеше каква е причината на тези промени, защото много внимаваше никой да не ги забележи и никой да не чуе неговите песни за небесните простори, които пееше понякога под звездите. Една сутрин Елисен да режеше лук за обед, когато в кухнята нахлу силен вятър, като в открито море. Тя надникна през прозореца и видя, че ангелът прави първите си опити да литне толкова тромав беше, че с ногтите си изрови бръзди в лехите с зеленчуци и едва не събори навеса с тежките, непохватни удари на крилете си, те се подхлъзваха в светлината и не намираха опора във въздуха. Най-сетне успя все пак да се издигне, като го видя, че прелетя над последните къщи, че успява да се задържи криво ляво, размахвайки отчаяно криле като стар ястреб, е да въздъхна облегчено. И заради себе си, и заради него. Докато режеше Лука, все го виждаше. Виждаше го, и когато вече беше невъзможно да го вижда, защото той вече не беше пречка в живота й. А една въображаема точка на хоризонта над морската шир. Морето на изгубеното време, към края на януари морето ставаше сурово, започваше да бълва над цялото гъсти мръсоти, и само след няколко седмици всичко се просмукваше от непоносимата му влага. От тогава нататък просто не си струваше да живееш на този свят поне до декември следващата година. И след 8 вечерта никой не оставаше буден. Но през онази година, когато пристигна сеньор Хърбърт, морето не се промени дори и през февруари. Напротив, ставаше все по-гладко и блестящо, а в първите мартенски нощи започна да ухае на рози. То би аз усети миризмата. Неговата кръв беше много сладка за раците, затова по-голямата част от нощта му минаваше в това да ги гони от кревата, докато не се обърне бризът и чак тогава заспиваше, в дългите си безсънни часове беше се научил да долавя всички промени във въздуха. Зато и когато усети мирис на рози, не стана нужда да отваря вратата, за да се увери че той идва от морето. Събуди се късно, клотил де палеше огън на двора. Бризът беше прохладен и всичките звезди бяха на мястото си, но заради светлините в морето беше трудно да ги преброиш до самия хоризонт. Тобиас изпи чаша кафе и тогава усети на непцето си някакъв вкус от нощта. С нощи се случи нещо много чудно. Спомни си той. Клотилде положително не беше усетила. Толкова дълбоко спеше, че дори сънищата си не помнеше. рози ми за мириса, каза Тобиас. Сигурно беше от морето. Аз не знам как миришат розите, каза Клотилде. Може би наистина не знаеше. Селото им беше бедно, с неплодородна земя, смесена с селитра, и само от време на време някой донасеше от друга де стръкче цветя, за да ги хвърли в морето от оно и място, където спускаха умрелите. Миришат също като онзи отдавник от Глака Майл, рече Тобиас. Ех, усмихна се Клотилде. Ако беше хубава миризма, знай, че нямаше да дойде от нашето море. То наистина беше жестоко море. Понякога дни наред от мрежите висяха само буклуци, а дръпнеше ли се водата след отлив, Улиците на селото оставаха покрити с умряла риба. А динамитът изваждаше на повърхността само останки от някогашни корабокрушения. Малкото жени, които бяха останали в селото като клотилде, се топяха от мъка. Като нея беше и жената на Стария Яков. Тази сутрин тя стана по-рано от обикновено, разтреби къщата и седна за закуска с разстроено лице. Последното ми желание, рече тя на мъжа си, е да ме погребат жива. Каза го тъй сякаш беше на смъртно легло, а всъщност седеше в единия край на масата в една столова с големи прозорци, през които мартенска светлина строеше на потоци и пълнеше цялата къща. Срещу нея седеше старият Яков и отоляваше уморения си глад. Той я обичаше толкова много и толкова отдавна, че не можеше вече да си представи никакво свое страдание, причина за което да не е жена му. Искам да умра уверена, че ще ме погребат в земята, като достойните хора, продължи тя. Единственият начин да бъда сигурна в това е да отида някъде другаде и да помоля да ме погребат жива. Няма какво да молиш другите, каза старият Яков съвсем спокойно. Трябва да го сторя аз. Тогава да вървим, каза тя. Защото съвсем скоро ще умра. Старият Яков и изгледа от главата до петите. Само очите й си бяха все млади. Ставите й бяха станали на възли, а цветът на кожата й беше землист какъвто си беше винаги в края на краищата. Изглеждаш по-добре от когато и да било, каза и той. С нощи ми замириса на Рози, въздъхна тя. Не се тревожи, отеши я старият Яков. На нас, бедните, често ни се случват такива работи. Нищо подобно, възрази тя. Аз винаги съм се молила по-утрано да ме предупредят за идването на смъртта, за да мога да умра далеч от нашето море. Миризмата на Рози в това село не може да е нищо друго, освен предупреждение от Бога. На стария Яков не му дойде друго на ум, само я помоли да му даде малко време, за да подготви всичко. Чувал беше да разправят, че хората умират не когато трябва, а когато им се прииска, и беше сериозно загрижен от предчувствието на жена си. Дори се запита дали, като дойде време, ще има сили да я зарови жива. В девет отвори помещението, където преди имаше Дюкян, сложи пред вратата два стола и една масичка с дъската за дама и цялата сутрин игра с случайни партньори. От мястото си виждаше селото в развалини, очуканите къщи с следи от някогашна боя по стените, изядена от слънцето и късче море в дъното на улицата. Преди обед, както винаги, игра с Дон Махимо Гомес. Старият Яков не можеше да си представи по-достоен противник от този човек, който беше излязал здрав и читав от две граждански войни а в третата бе оставил само едно око. След като нарочно загуби една партия, задържа го да изиграят още една. Кажете ми едно нещо, Дон Махимо, попита го тогава. Способен ли сте вие да заровите жена си жива, като нищо, рече Дон Махимо Гомес. Ръката ми няма да трепне, повярвайте. Старият Яков очудено помълча. После въздъхна, остави онзи да му прибере най-добрите пулове и рече. Моята Петра май ще умира, затова питам, Дон Махимо Гомес никак не се развълнува. В такъв случай, каза той, не се налага да я заравяте жива. Лап на още два пула и коронова една дама. После вторачи в своя партньор единственото си око, овлажнено от тъжна водичка, и попита. Какво е? С нощи и замирисало на Рози. Обясни старият Яков. Тогава половината село трябва да умре, рече Дон Махимо Гомес. Тази сутрин за друго не се приказва. Старият Яков направи голямо усилие, за да загуби отново, без да го обиди. Прибра масата и столовете, заключи Дюкиана и тръгна да търси някой, дето е усетил мириса на Рози. Накрая излезе, че само Тобия е сигурен, затова го помоли да намине към тях, уж случайно, и да разкаже всичко на жена му. Тобия си изпълни думата си. В 4 часа, нагласен като за гости, той се появи в коридора където жената на стария Яков изкърпваше неговите вдовишки дрехи. Толкова безшумно влезе, че жената се стресна. Свети Боже! възкликна тя. Помислих, че е архангел Гавриил. Не, не, е, каза Тобиас. Аз съм. Идвам да ви разкажа нещо. Знам какво е, рече тя. Ами, че я е замирисало на Рози. Откъде разбрахте? Попита Тобиас, разочарован. На моята възраст човек има толкова много време да мисли, че накрая става ясновидец, каза жената. Старият Яков, който бе залепил едно ухо до тънката преграда на Дюкяна, се изправи за срамен. Е, как ти се струва, жена! Извика той през стената. После излезе в коридора. Ами че тогава не е било, каквото ти мислеше. Измисля си ги разни това момче, каза тя, без да вдигне глава. На нищо не му е замирисало. Около 11 часа беше настоя Тобиас. Аз раците гонех. Жената до закърпи една яка. Измислици, повтори тя. Всички знаят, че си търчи лъжи. Преряза конеца с зъби и погледна Тобиас над очилата си. Само едно не разбирам. Как си могъл да си дадеш толкова труд, да си намажеш косата с вазелин, да си лъснеш обущата и да дойдеш само за да ми изразиш неуважението си. От тогава Тобиас започна да наблюдава морето. Закачваше хамака си навън, и цяла нощ чакаше, удивен, че на света стават толкова много неща, докато хората спят. Нощи наред слушаше как раците драскат отчаяно по дъските на оградата, мъчейки се да се покатерят, но накрая толкова много нощи им се събраха, че се измориха да упорствуват. Разбра как спи Клотилде, откри, че нейното тъничко похъркване още повече изтънява в горещините, а в тежката юлска жега се превръща в една единствена нотка на изнемога. Отначало Тобиас наблюдаваше морето като човек, който добре го познава. Вперил очи само в една точка на хоризонта, гледаше го как променя цвета си, гледаше го как изгасва, как после става пенливо и мръсно, а когато големите дъждове объркат буреносното му охрано смилане, започва да бълва разни буклуци. Малко по малко се научи да го наблюдава тъй, както правят това, най-добрите познавачи на морето. Без дори да го гледа, но и без да може да го забрави дори в съня си. През август умря жената на Стария Яков. Осъмна мъртва в леглото си и трябваше да я хвърлят, както всички други, в морето без цветя. Тобиас продължаваше да чака. Очакването се превърна за него в начин на живот. Толкова дълго беше чакал. Една нощ, докато дремеше в хамака, усети, че нещо се е променило във въздуха. Някаква миризма идваше на вълни. Същото беше и когато японският кораб изхвърли при входа на пристанището цял товар изгнил лук. После миризмата се окрути и докато не започна да се развиделява, остана някъде спотаена, без да мръдне. Едва когато му се стори, че може да я грабне в ръцете си и да я покаже, чак тогава Тобия скочи от хамака и влезе в стаята при Клотилде. Разтърси я няколко пъти. Ето я, каза и той. Клотилде трябваше с пръсти, като някаква паежина, да отмахне от себе си миризмата, за да стане после отново се стовари на топлите чершафи. Уф, тази проклета миризма, рече тя. Тоби аз с един скок се озова при вратата, излезе на улицата и започна да вика. Викаше с всички сили, вдъхна дълбоко и пак извика, а после помълча и още по-дълбоко вдъхна. Миризмата все беше над морето. Само, че никой не отговори на виковете му. Тогава той започна да чука от къща на къща, дори и на запустелите къщи, докато накрая виковете му се смесиха с лая на кучетата и събудиха всичко живо. Мнозина не можаха да усетят мириса на рози, но други, особено старите, слязоха на брега, за да му се насладят. Беше един гъст мирис, който не пропускаше никаква друга предишна миризма. Уморени от толкова мирисане, някои се върнаха в къщи. Повечето останаха да си доспят на брега, когато съмна, мирисът беше толкова чист, че на човек му се досвидяваше да го диша. Тобия спа почти цял ден. Клотилде легна при него, като се наобядва, и целия следобед лудуваха двамата в кривата, без да затварят вратата към двора. Докато отново мръкна и светът се натъжи. Във въздуха още имаше следи от мирис на рози. От време на време в стаята на вълни се донасеше музика. Това е при Катарино, каза Клотилде. Трябва да е пристигнал някой. Пристигнали бяха трима мъже и една жена. Катарино си помисли, че по-късно може и други да дойдат и се помъчи да поправи грамофона. Тъй като не можа, помоли Панчо Апаресидо, който умееше да направи какво ли не, защото никога нямаше какво да прави. А освен това си имаше инструменти и сръчни ръце. Кръчмата на Катарино беше една дървена къща до морето, на страна от другите. Имаше голям салон с столове и масички и няколко стаи в дъното. Докато наблюдаваха как панчо Апаресидо поправя грамофона, тримата мъже и жената мълчаливо пиеха, седнали притезгяха и подред се прозяваха. След много проби грамофонът заработи хубаво. Като чуха музиката, далечна, но отчетлива, хората престанаха да разговарят. Спогледаха се едни други и първо не намериха какво да кажат, но едва тогава осъзнаха колко много са остарели от оно и време, когато за последен път бяха слушали музика. След 9 часа Тобиас ги намери всичките будни. Насядали бяха пред вратата и слушаха старите плочи на Катарино със същия израз на детински фатализъм, с който хората наблюдават затъмнение на слънцето. Всяка плоча им напомняше за някой умрял и вкуса на храната след дълга болест, или пък нещо, което е трябвало непременно да свършат на другия ден, преди много години, и което бяха забравили да свършат. Музиката спря към 11. Мнозина си легнаха с мисълта, че ще вали. Защото над морето висеше тъмен облак. Но облакът се смъкна ниско, поплува известно време на повърхността и после потъна във водата. Горе останаха само звездите. След малко бризът излезе от селото, отиде към средата на морето и на връщане донесе благоухание на Рози. Аз нали ви казах Яков? възкликна Дон Махимо Гомес. Ето го пак! Уверен съм, че сега всяка вечер ще го усещаме. Чул ви Господ, рече, Старият Яков. Този мирис е единственото нещо в живота ми, което идва прекалено късно. Играеха на дама в празния дюкян, без да се вслушват в плочите. Техните спомени бяха толкова отдавнашни, че нямаше достатъчно стари плочи, за да ги събудят. Аз пък не вярвам много на всички тези работи, каза Дон Махимо Гомес. Толкова години е ден пръст и толкова много жени сме имали, дето са мечтали за дворче да си посадят цветя че не е чудно накрая да ни замирише на Рози и дори да повярваме, че е истина. Ама нали, със собствените си носове го усещаме, каза старият Яков. Няма значение, възрази Дон Махимо Гомес. През войната, когато революцията беше вече загубена, на нас толкова ни се искаше да си имаме генерал, че видяхме да се появява херцог Малбару от плът и кръв. Аз го видях със собствените си очи, Яков. Минаваше 12. Когато остана сам, старият Яков затвори дюкяна и занесе лампата в спалнята. През прозореца виждаше скалата, от която хвърляха умрелите, очертана върху блестящата повърхност на морето. Петра, повика той тихо, тя не можа да го чуе. В същото време плуваше почти на самата повърхност в Бенгалския залив, в сияещо пладне. Вдигнала беше глава да погледне през водата, като в осветена стъкленица, един огромен през океански кораб но не можеше да види мъжа си, който в това време, на другия край на света, отново дочу грамофона на Катарино. Представи си, рече и стария Тяков, само преди 6 месеца те помислиха за луда. А сега самите те се радват на този мирис, който ти донесе смъртта, изгаси светлината и си легна в кревата. Поплака си кротко и неблагозвучно, както плачат старците, но съвсем скоро заспа. Ако можех, щях да се махна от това село, Изхълца той на сън. Да имах поне 20 песо на куп, щях да отида където и да е. След онази нощ няколко седмици подред мирисът на Рози се носеше край морето. Дъските на къщите, храната и водата за пиене, всичко се просмука от него и вече нямаше място, където да не се усеща. Мнозина се оплашиха, като го усетиха и в парата на собствените си изпражнения. Мъжете и жената, които бяха пристигнали в кръчмата на Катарино, си заминаха един петък. Но в събота се върнаха с голяма, шумна компания. В неделя на дойдоха още. Плъзнаха навсякъде, търсеха какво да ядат и къде да спят. Та не можеше да се мине от тях по улиците. Стекоха се и други. Жените, които си бяха отишли, когато селото замря, се върнаха в кръчмата на Катарино. Сега бяха по-дебели и по-нарисувани и донесоха плочи с модерна музика, която на никого нищо не напомняше. Върнаха се и някои от предишните жители на селото. Отишли бяха другаде да червясат от пари и сега разправяха за богатството си, само че бяха облечени със същите дрехи, с които заминаха. Надойдоха музики и томболи, лотарии, гадателки и разбойници и мъже с навита около шията змия, които продаваха еликсир на живота. Продължаваха да пристигат няколко седмици, дори и след като паднаха първите дъждове и морето се размъти, а мирисът изчезна. Между последните пристигнали беше и един поп. Обикаляше навсякъде, ядеше хляб, натопен в една голяма чаша кафе с мляко, и малко по малко забраняваше всичко, което бе ставало преди неговото идване лотариите, новата музика и начина, по който я танцуваха, та да дори и спането на брега, този неотдавна придобит навик. Един следобед. Изнесе проповед в къщата на Мелчур за мириса от морето. «Благодарете на небето, деца мой», рече той. «Защото това е миризмата на Господа». Някой го прекъсна. «Че вие откъде знаете? Отче, нали не сте го мирисали? Светото писание е съвсем ясно по отношение на миризмата», каза той. «Намираме се в богоизбрано село. Тоби аз ходеше като сумнамбулна насам натам сред веселбите. Заведе клотил де да види какво е това пари» въобразиха си, че залагат огромни суми на рулетката, после направиха сметка и се почувстваха страшно богати с парите, които биха могли да спечелят. Но една вечер не само те, но и цялото множество, дето беше надошло в селото, видяха на куп много повече пари, отколкото можеха да си представят. Това беше вечерта, когато пристигна сеньор Хърбърт. Той изведнъж се появи, сложи една маса посред улицата, а на масата, два големи съндъка, пълни догоре с банкноти. Толкова много пари имаше в тях, че отначало никой не обърна внимание, защото никой не можа да повярва, че е истина. Но понеже сеньор Хърбърт започна да дрънка с една банка, хората накрая повярваха и се струпаха да чуят какво ще каже. «Аз съм най-богатият човек на земята», каза той. «Толкова много пари имам, че не знам вече къде да ги давам. А тъй като освен пари имам и толкова широко сърце, че не се побира вече в гърдите ми, взех решение да тръгна да обикалям света и да разрешавам проблемите на човешкия род. Беше едър и червендалест. Говореше високо, без да спира и същевременно размахваше бледите си и вяли ръце, които приличаха на току-що обръснати. Говори в продължение на четвърт час и спря да си почине. После отново разтърси към банката и пак заговори. По средата на речта му някой размаха едно сомбреро над тълпата и го прекъсна. Хубаво, мистър, няма какво да приказвате толкова. Започвайте да раздавате парите. Тази няма да я бъде, отвърна сеньор Хърбърт. Да раздам парите просто тъй, без всякакво основание, това е не само неправилно, а и безсмислено. Откри с очи онзи, дето го беше прекъснал, и му направи знак да се приближи. Тълпата му отвори път. Напротив, продължи сеньор Хърбърт. Този нетърпелив приятел сега ще ни даде възможност да покажем най-справедливия начин за разпределяне на богатството. Протегна му едната си ръка и му помогна да се качи. Ти как се казваш, Патрисио? Много добре, Патрисио, рече сеньор Хърбърт. Както всички хора, и ти навярно отдавна си имаш някакъв проблем, който не можеш да разрешиш. Патрисио си свали сомбрерото и кимна утвърдително. Е, какъв е твоят проблем? Че нямам пари отговори Патрисио. Колко ти трябват? 48 песо. Сеньор Хърбърт нададе тържествуващ вик. 48 песо, повтори той, и множеството му отговори с ръкопляскане. Много добре. Патрисио, продължи сеньор Хърбърт. Сега ми кажи едно нещо. Какво умееш да вършиш? Много неща. Ти си избери едно, дето го вършиш най-хубаво, каза сеньор Хърбърт. Добре, каза Патрисио. Мога да правя като птиците. Сеньор Хърбърт, изракопляска още веднъж и се обърна към тълпата. Тогава, дами и господа, нашият приятел Патрисио, който изключително добре умее да подражава гласовете на птиците, ще имитира гласовете на 48 различни птици и така ще разреши най-важния проблем в своя живот. Тълпата очудено замълча. И тогава Патрисио повтори гласовете на птиците. Къде са свиране, къде с гърлени звуци? Той възпроизведе гласовете на всички известни птици и допълни цифрата с други, които никой не можа да познае. Накрая, сеньор Хърбърт даде знак за ръкопляскане и му връчи 48 песо. А сега, рече той, минавайте един по един. До утре по същото време ще стоя тук да разрешавам вашите проблеми. Старият Яков научи за това събитие от разговорите на хората, които минаваха край неговата къща. При всяка нова вест, сърцето му сякаш набъбваше. Ставаше все по-голямо и по-голямо, докато накрая той усети, че ще се пукне. Какво мислите вие за този гринго? Попита той. Дон Махимо Гомес свира мене. Трябва да е някой филантроп. Ако умеех нещо да върша, каза старият Яков. Сега можех да разреша своя мъничък проблем. Само 20 песо ми трябват. Вие много хубаво играете на дама, каза Дон Махимо Гомес. Старият Яков сякаш не му обърна внимание, но когато остана сам, Ови да ската за дама и котията с половете в един вестник и отида да премери силите си с сеньор Хърбърт. До полунощ чака да му дойде редът. Накрая сеньор Хърбърт накара да приберат съндъците и се сбогува до другата сутрин. Само, че не отиде да си легне, а влезе в заведението на Катарино заедно с мъжете, които носеха съндъците. Дори там тълпата го последва със своите проблеми за разрешаване той продължи да ги разрешава малко по малко и толкова много проблеми, разреши, че най-сетне в заведението останаха само жените и неколци на мъже с разрешени вече проблеми. А в дъното на салона една самотна жена си вееше съвсем бавно с някакъв пропаганден плакат. Ами ти, викна и сеньор Хърбърт, ти какъв проблем имаш за разрешаване? Жената престана да си вее. Ти мене не ме забърквай в тази игра. Мистър, извика му тя през салона. Никакви проблеми нямам и ако съм курва, то е само защото ме сърби задникът. Сеньори Хърбърт свира мене и продължи да пие ледена бира до своите отворени съндъци, в очакване да се появят още проблеми. Пот се лееше от него. След малко една жена се отдели от компанията на една от масите и му заговори нещо съвсем тихо. Нейният проблем можел да се разреши с 500 песо. Ти колко вземаш? Попита я сеньор Хърбърт. Пет песо. Представи си това с 100 мъже, каза сеньор Хърбърт. Няма значение, каза тя. Ако получа всички тези пари на куп, това ще са последните 100 мъже в живота ми. Огледа я. Беше много млада с крехки кости, но очите й изразяваха решителност. Добре, каза сеньор Хърбърт. Иди в стаята, ще ти ги пращам там, с по 5 песо всеки един. Старият яков целия следващ ден го преследва с дъската за дама. При вечер дойде и неговият ред. Изложи му своя проблем и сеньор Хърбърт се съгласи. На голямата маса, посред улицата, сложиха два стола и масичката и старият Яков откри партията. Това беше последният ход, който той успя да обмисли предварително. Загуби. 40 песо, каза сеньор Хърбърт. И два пула аванс ви давам. Отново спечели. Пръстите му едва докосваха пуловете. Играеше като в транс, отгатваше позицията на противника си и все печелеше. Тълпата се измори да ги гледа. Когато стария Тяков реши да се предаде, дължеше му 5742 песо и 23 центаво. Лицето му не трепна, записа си цифрата на едно листче и го прибра в джоба си. После сгъна на две дъската, прибра половете в котията и зави всичко във вестника. Правете с мене каквото си искате, рече той, но ми оставете тези неща обещавам ви, че колкото живот ми е останал, все ще играя и ще събера тези пари за вас. Сеньор Хърбърт погледна часовника си. Съжалявам от дън душа, каза той. Но срокът изтича след 20 минути. Поизчака, за да се убеди, че противникът му няма да намери изход и попита. Нищо друго ли нямате? Само честа си. Искам да кажа нещо, което променя цвета си, като прокараш по него топната в боя четка. Обясни сеньор Хърбърт къщата. Сети се старият Яков, сякаш беше отгатнал гатенка. Нищо не струва, но е къща все пак. По такъв начин, сеньор Хърбърт си присвои къщата на стария Яков. Станаха негови къщите и на други, дето също не можаха да изпълнят каквото бяха казали, но той нареди цяла седмица да има веселби с музики, ракети и фокусници и лично ръководеше празненствата. Беше незабравима седмица. Сеньор Хърбърт говореше за прекрасното бъдеще на селото и дори нарисува утрешния град с огромни сгради от стъкло и станцови площадки по терасите на покривите. Показа го на тълпата. Всички гледаха удивени и се мъчеха да открият себе си сред пастроцветните миновачи, нарисувани от сеньор Хърбърт. Но онези бяха толкова хубаво облечени, че те не можеха да се познаят сърцето ги заболя от толкова вълнение. Досмеша ги дори, че им се плачеше през октомври и заживяха в мъглевините на надеждата, но сеньор Хърбърт удари към банката и обяви, че празникът е свършил. Едва тогава той си отпочина. Ще вземете да умрете от този живот, дето го водите, рече му старият Яков. Толкова много пари имам, че няма причина да умирам, каза сеньор Хърбърт. И се повали на кревата. Ден след ден минаваше, а той все спеше и хъркаше като лъв, и толкова много дни минаха, че хората се умориха да го чакат. Наложи се раци да изравят, за да се нахранят. Новите плочи на Катарино толкова устаряха, че никой вече не можеше да ги слуша, без да се просълзи. И той трябваше да затвори заведението си. Много време, след като сеньор Хърбърт беше започнал да спи, отецът почука на вратата на стария Яков. Къщата беше затворена отвътре. Отдишането на спящия въздухът толкова се беше измърсил, че вещите постепенно губеха своята тегловност и някои започваха да се носят из стаята. «Искам да говоря с него», – рече отецът. «Трябва да почакате», – каза старият Яков. «Няма много време. Седнете, отче, настоя старият Яков. И докато чакате, бъдете любезен да поприказвате с мене. Отдавна не съм чувал какво става по света. Хората се разбягаха», – каза отецът. «Скоро селото пак ще стане каквото си беше преди» единствената новина е тази. Ще се върнат, каза Старият Яков. Като замирише на Рози от морето, ще се върнат. Но до тогава трябва да подкрепим с нещо духа на онези, които остават, рече отецът. Трябва час по-скоро да започнем строежа на църквата. За това сте дошли, значи да търсите мистър Хърбърт, каза Старият Яков. Да, за това, каза отецът. Тези гринговци много обичат да правят благодеяния. Тогава почакайте, отче, каза старият Яков. Може и да се събуди. Започнаха да играят на дама. То беше дълга и трудна партия и се проточи много дни, но сеньор Хърбърт все не се събуждаше. Отецът се отчая и тръгна да обикаля с една медна паничка, да проси милостиня за построяването на храма, но много малко събра. От много проси, той започна да става все по-прозрачен, костите му започнаха да се пълнят с шумове и една неделя Току се издигна на цели две педи от земята. Само, че никой не видя. Тогава сложи дрехите си в един куфър, събраните пари. Вдруг и се сбогува завинаги. Няма да се върне мирисът на рози, каза той на онези, които се опитваха да го разобедят. Трябва да погледнем истината в очите. Селото е извършило смъртен грях. Когато сеньор Хърбърт се събуди, селото си беше същото като преди. Буклуците, нахвърляни по улиците от тълпата, бяха изгнили от дъжда, а земята отново беше безплодна, и корава като тухла. Много съм спал, прозя се сеньор Хърбърт. Цели векове, рече старият Яков. Умирам от глад. Всички умираме от глад, каза старият Яков. Трябва да отидете на брега да си изровите раци. Друг начин няма. Тоби аз го намери там. Ровеше в пясъка с пяна на устата. И много се очуди, че богатите толкова много приличат на бедните, когато са гладни. Сеньор Хърбърт не можа да намери достатъчно раци и при вечер покани Тобиас да отидат на дъното на морето да потърсят нещо за ядене. Имайте предвид, само мъртвите знаят какво има там, предупреди го Тобиас. Учените също знаят, каза сеньор Хърбърт. По-надълбоко от морето на корабокрушенията има костенурки с много вкусно месо. Събличай се и хайде да тръгваме. Тръгнаха. Плуваха най-напред в права линия. А после надолу, много надълбоко, където вече не достигаше слънчевата светлина. А после и светлината на морето, и нещата се виждаха само благодарение на собствената им светлина. Минаха покрай едно потънало село с жени и мъже на коне, които се въртяха около будката с музика. Беше прекрасен ден и по терасите имаше ярки цветя. Потъна една неделя около 11 часа сутринта, каза сеньор Хърбърт. От земетресение Тобия се отклони към селото, но сеньор Хърбърт му направи знак да плува след него към дъното. Там има рози, каза Тобиас. Искам Клотил да види какво е роза. Друг ден ще дойдеш пак на спокойствие, каза сеньор Хърбърт. Сега умирам от глад. Спускаше се надолу като октопод с широки и странни движения на ръцете. Тобиас, който правеше усилия да не го загуби от очи, си помисли, че навярно така плуват богатите. Малко по малко задминаха морето на общите бедствия и навлязоха в морето на мъртвите толкова много бяха мъртвите, че Тоби аз никога в живота си не беше виждал такова множество от хора. Плуваха неподвижни, по гръб, на различни равнища и всичките имаха израз на забравени същества. Това са много отдавнашни мъртъвци, каза сеньор Хърбърт. Векове са им били нужни, за да стигнат до това състояние на покой. По-низко, във водите на по-неотдавна умрелите, сеньор Хърбърт спря. Тобиас го настигна тъкмо, когато покрай тях минаваше една съвсем млада жена. Плуваше на една страна, с отворени очи и с цял шлейф от цветя след себе си. Сеньор Хърбърт сложи пръсти на устните си и стоя неподвижно, докато отплуваха и последните цветя. Това е най-красивата жена, която съм виждал в живота си, каза той. Това е жената на Стария Яков, каза Тобиас. С 50 години по-млада е, но е тя. Положително. Много морета е обиколила. Каза сеньор Хърбърт. Води след себе си флората на всички морета в света. Стигнаха дъното. Сеньор Хърбърт се завъртя няколко пъти върху някакъв пот, който изглеждаше като от плочи с каменна резба. То бяс направи същото. Едва когато свикна с полумрака на дълбочината, видя костенурките. Хиляди костенурки бяха налягали по дъното и толкова неподвижно лежаха, че изглеждаха като вкаменени. Живи са, каза сеньор Хърбърт. Само че спят от милиони години спят. Обърна една. Слег ударят ласна нагоре. Спящото животно се изплъзна от ръцете му и продължи да се издига само на посоки. Тобиас остави костенурката да мине. Тогава погледна нагоре към повърхността и видя цялото море, обърнато наопаки. «Прилича ми на сън», каза той. «На никого не разказвай какво си видял тук», рече му сеньор Хърбърт. «За твое добро ти го казвам. Представи си каква бъркотия ще настъпи на света», ако хората научат за тези неща. Беше почти полунощ, когато се върнаха в селото. Събудиха Клотилде да сгорещи вода. Сеньор Хърбърт сам закла костенурката, но тримата заедно трябваше да гонят сърцето й и още веднъж да го убият, защото когато я разрязаха, той схвъркна и заподскача из двора. Ядоха до припадане. Е хубаво, Тобиас, рече тогава сеньор Хърбърт, само че не бива да си затваряме очите пред истината разбира се. А истината е, продължи сеньор Хърбърт, че мирисът на Рози никога няма да се върне. Ще се върне, няма да се върне, намеси се Клотилде. Между другото, и зато и, че никога не го е имало, ти само дето подлоди хората. Но нали и ти самата го усети, каза Тоби аз. Онази нощ бях почти като замаяна, каза Клотилде. Но сега не мога да бъда уверена в нищо, когато става дума за това море. Тъй, че аз си отивам, каза сеньор Хърбърт и обръщайки се към двамата, добави: И вие също трябва да се махнете от тук. Има толкова много неща, които можете да вършите на този свят. А вие сте седнали да гладувате в това село. И си замина. Тобиас остана на двора да преброи звездите до хоризонта и откри, че има три повече в сравнение с миналия декември. Клотилде го извика в стаята, но той не е обърна внимание. Ела тука глупчо, настоя Клотилде. Цял век не сме се погалили. Тобиас дълго се бави. Когато най-сетне влезе, тя отново беше заспала. Събуди я наполовина, но толкова беше уморен, че и двамата не разбраха какво правят. Ти не си на себе си, каза Клотилде недоволно. Помачи се да мислиш за друго. Аз мисля за друго. Тя поиска да знае какво беше това друго, и той реши да й разкаже, при условие, че няма на никого да разправя. Клотилде обеща, на дъното на морето, започна Тобиас, има едно село с бели къщи, с хиляди цветя по терасите. Клотилде се хвана за главата. Ох, Тобиас, Тобиас, възкликна тя. Ох, Тобиас, за Бога, не започвай пак с тези твои измислици. Тобиас повече нищо не каза. Търкулна се до ръба на кревата и се опита да заспи, но не можа. Заспа чак на разсъмване, когато вятърът промени посоката си, фраците го оставиха на мира. Най-красивият удавник на света, първите деца, които забелязаха, че по морето към тях плува някаква тъмна и таинствена грамада, си представиха, че това е неприятелски кораб. После видяха, че няма нито флагове, нито мачти и помислиха, че е кит, но когато заседна до брега, те махнаха от него гасталаците водорасли, парчета медузи, риби, останки от корабокрушения, които влачеше на себе си, и едва тогава разбраха, че това е отдавник. Играха си с него целия следобед. Ту го погребваха в пясъка, то го изравяха, докато някой ги видя случайно и вдигна тревога в селото. Мъжете, които го пренесоха до най-близката къща, усетиха, че тежи много повече от всички други познати мъртъвци, почти колкото цял кон, и си рекоха, че може би прекалено дълго се е носил по течението и водата е проникнала в костите му. Когато го простряха на земята, видяха, че е много по-едър от всички мъже, защото едва се побираше в къщата но си помислиха, че някои отдавници, може би по природа са си такива, продължават да растат и след смъртта. Миришеше на море и само очертанията му позволяваха да се предположи, че това е труп на човешко същество, защото кожата му беше покрита с кора от мидички и тиня. Не стана нужда да му мият лицето, за да се убедят, че мъртвецът е чужд. В селото имаше само 20 на дъщени къщи с каменисти дворчета без цветя, скупчени в самия връх на един пустинен нос сушата беше толкова оскъдна, че майките все живееха със страха вятърът да не отнесе децата. А редките мъртъвци, които ги напускаха с годините, трябваше да ги хвърлят от скалите. Но морето беше кротко и щедро и всичките мъже се побираха в седем лодки. Зато и, когато намериха отдавника, достатъчно беше да се огледат едни други, за да се уверят, че всички са на лице. Тази вечер не излязоха на риболов. Докато мъжете проверяваха дали не липсва някой от съседните села, Жените останаха да се погрижат за отдавника. Страстика го очистиха от кълта, оскубаха водораслите, които се бяха вплели в косата му, а с желязно стъргало за чистене на риба остъргаха мидичките. Докато вършеха това, забелязаха, че водораслите по него са от далечни океани и големи дълбочини. А дрехите му са напърцали, сякаш е плувал през лабиринт от корали. Направи им впечатление също, че носи смъртта си горделиво защото нямаше самотния израз на другите морски отдавници, нито пък отвратителния и жалък вид на отдавниците в реките. Но едва когато го изчистиха напълно, разбраха какъв мъжага е бил и дъхът им секна. Не само, че беше най-високият, най-силният, най-мъжественият и най-хубаво сложеният мъж, когато бяха виждали, но и въпреки, че го виждаха с очите си, пак не можеше да се побере във въображението им. Не намериха в селото достатъчно голям креват, да го сложат да легне, нито достатъчно здрава маса, да поседят край него, да го оплачат. Не се побра в празничните панталони, дори на най-високите мъже, в неделните ризи, дори на най-плещестите, в обувките дори на най-дългокраките. Тогава жените, възхитени от размерите и хубостта му, решиха да му ушият панталони от едно голямо парче корабно платно, и риза от някоя булчинска рокля, че да може човекът достойно да продължи смъртта си. Докато шиеха, насядали в кръг и между един бот и друг все поглеждаха трупа, стори им се, че вятърът никога не е духал толкова силно и Карибско море никога не е било толкова неспокойно, както тази нощ, и предположиха, че тази промяна има нещо общо с мъртвия. Представяха си, че ако този прекрасен мъж живееше в тяхното село, неговата къща щеше да е с най-широките врати, с най-високия таван и с най-твърдия пот, а рамката на кревата му щеше да е скована от най-дебелите дъските железни болтове и жена му щеше да е най-щастливата. И такава власт щеше да има. Мислеха си, те, че щеше да вади рибите от морето, само като ги извика по име. И с такъв мерак щеше да върши всичко, че извори щяха да бликнат изпод ръцете му дори от най-сухите камъни, и цветя щяха да поникнат на скалите. С Кришун го сравниха със своите мъже и си помислиха, че те за цял живот не могат да направят онуй, което е способен да направи той за една нощ. И накрая ги зарязаха мислено като най-клющавите и жалки мъже на земята. Так му се лутаха и с лабиринтите на въображението си, когато най-старата от жените, която заради старостта си гледаше отдавника повече със състрадание, отколкото със страст, въздъхна и рече. Както го гледам, Естебън се казва, истина беше. За повечето от жените беше достатъчно да го погледнат още веднъж, за да се убедят, че не може да се казва другояче. най упоритите те бяха и най-младите, продължаваха да си представят, че като го облекат и го сложат да легне, окръжен от цветя, обут слачен и обуща, може да се казва и лаутаро. Само, че това беше празна иллюзия. Платното не стигна и лошо скроените, и още по-лошо ушити панталони излязоха тесни, а скритите сили на сърцето му караха копчетата на ризата да отскачат. След полунощ воят на вятъра и стъня, и морето потъна в тежък в турнишки сън. Тишината разсея последните съмнения. Естебан си беше човекът. Жените, които го бяха облекли, и онези, дето го бяха вчесали, и другите, дето му бяха изрязали ноктите и очистили брадата, не можаха да потиснат в себе си една тръпка на състрадание, когато трябваше да се примирят и да го оставят да лежи на земята. Едва тогава разбраха колко нещастен трябва да е бил с това свое грамадно тяло, щом като дори и след смъртта, то му беше пречка. Представиха си го приживе, как по принуда минава на една страна през вратите, как се блъска в минувачите, как стои прав, като отиде на гости, чудейки се къде да дене меките си възрозови като на морш ръце, докато домакинята търси да му донесе най-здравия стол и примряла от страх го кани. Седнете ей тука, Естебан, моля ви се. А той, облегнат на стената, се усмихва, не се безпокойте, сеньора, и тук ми е добре. Забил токове в живо месо. Сгореща пот на гърба, от толкова повтаряне, все на едно и също при всяко ходене на гости. Не се притеснявайте, сеньора, така ми е добре че какъв срам, ако вземе да щупи стола. И никога не е разбрал навярно, може би, че онези, дето му викаха. Не си отивай, Естебан, остани поне докато заври кафето. После си пошушваха. Колко хубаво, че си отиде този мечок, този красив глупак. Това си мислеха жените край мъртвеца на разсъмване. По-късно, когато покриха лицето му с кърпа, за да не му пречи светлината, им се видя толкова мъртъв, завинаги, толкова беззащитен, толкова подобен на техните мъже, че в сърцата им се отвориха първите пролуки за сълзите. Първа за хълца, една от най-младите. Останалите, насърчавайки се една друга, минаха от въздишките към сълзите и колкото повече хълцаха, толкова повече им се плачеше, защото отдавникът все повече ставаше техният естебан. А накрая те и жално го заоплакваха, че той се превърна в най-безпомощния мъж на земята – в най-кроткия и най-покорния, горкичкия Естебан. И когато мъжете се върнаха с веста, че отдавникът не е и от околните села, те през сълзите си почувстваха радостно облегчение. Слава Богу, въздъхнаха. Значи си е наш. Мъжете решиха, че това са женски превземки и нищо повече. Уморени бяха от нощната обиколка и искаха само час по-скоро да се отърват веднъж завинаги от този натрапник – преди още да е припекло силно слънцето в този сух и безветрен ден. Сковаха една ръчна носилка от стари мачти, като ги съединиха здраво, за да издържат тежестта на трупа до скалите. Решиха да вържат наглезените му котва от търговски кораб, за да потъне без никакви пречки в най-дълбоките води. Там, където рибите са слепи, а водолазите умират от тъга, че да не могат лошите течения да го върнат към брега, както беше ставало с други отдавници но колкото повече бързаха те, толкова повече ги бавяха жените със своите приумици, само да им губят времето. Ходеха насам натам, като подплашени кокошки, изравяха от съндъците разни морски талисмани. Едни се пречкаха от сам, искаха непременно да закачат на отдавника талисман за попътен вятър, други се пречкаха от татък. Трябвало на всяка цена да му сложат на ръката един компас като часовник. Накрая на мъжете им кипнат «Махни се от тука, бе! Жена! Застани на друго място, да не пречиш! Не виждаш ли, че ще ме бутнеш да падна върху мъртвеца?» И подозрения ги заглозгаха, та започнаха да мърморят, че какви били тези дрънкулки, като на утар, за съвсем чужд човек, че нали колкото и висулки да има отгоре си, тъй или иначе акулите все ще го налапат. Но жените продължаваха да носят своите нищожни реликви, мъкнеха. Влачеха, препъваха се и за каквото не им стигаха сълзите, помагаха въздишките. И накрая мъжете се развикаха, че откъде на къде такава олелия, за някакъв си изхвърлен от морето мъртвец. За някакъв си отдавник, дето никой не го познава. За някакъв си нехрани майко. Тогава една от жените, оскърбена от подобно бездушие, дръпна кърпата от лицето на отдавника и на мъжете дъхът да им също секна. Беше Естебан не беше нужно да го повтарят, за да го познаят. Ако им бяха казали, че е сър Уолтер Рейли, може би дори щеше да ги очуди акцентът му на Гринго, папагалът на рамото му, пушката за убиване на канибали, но Естебън беше единствен на света и лежеше пред тях, проснат като огромна риба, бос. Само по панталони, като за някой недорасъл и с тези твърди ногти, дето само с нож можеха да се изрежат достатъчно беше да му дръпнат кърпата от лицето, за да разберат колко е засрамен и че никак не е виновен, дето е толкова голям, нито толкова тежък, нито толкова хубав. И да беше знаел, че ще се случи всичко това, щеше да си потърси някое по. Безлюдно място да се удави, сериозно сам щях да си вържа една котва от галеон за врата и щях да падна от скалите уж случайно, за да не ви додявам сега с този мъртвец по никое време, както вие казвате, и да не тревожа никого с този проклет не храни майко, дето няма нищо общо с мене. Такава правдивост имаше в държанието му, че дори най-недоверчивите мъже, които вече си представяха тежките нощи в морето, със страха, че на техните жени им е умръзнало да сънуват тях и за това сънуват разни удавници. Дори те и други, по-корави, изтръпнаха до мозъка на костите си от искреността на Естебан и затова му направиха най-разкошното погребение, което някой би могъл да си представи за един съвсем случайен, подхвърлен удавник. Няколко жени бяха отишли да търсят цветя по съседните села и доведоха други жени, дето не вярваха каквото им разказваха, и те като видяха мъртвеца, се върнаха да вземат още цветя и донесоха много, много. Докато накрая се събраха толкова цветя и толкова хора, че не можеше да се мине. В последния момент им дожеля да го върнат сирак на морето и му избраха един баща и една майка сред най-добрите, а други му станаха братя и сестри, чичовци и братовчеди. Тъй, че покрай него всичките жители на селото накрая се сродиха помежду си. Неколци на моряци чули плача им и объркали курса, а после се разбра, че един накарал да го вържат за главната мачта, защото си спомнил стари приказки за сирени докато се препираха кои най-много заслужават да го понесат на раменете си по стръмния склон към скалите, мъже и жени за първи път забелязваха колко са бедни улиците им, колко са безплодни дворовете им, колко са оскъдни мечтите им в сравнение с великолепието и хубостта на техния отдавник. Пуснаха го без котва, за да може да се върне, ако поиска и когато поиска, и всички затаиха дъх за частица от вековете, докато трупът му падаше в пропаста. Не беше нужно да се погледнат, за да разберат, че един от тях вече липсва и никога няма да се върне. Но те знаеха също, че занапред всичко ще тръгне по нов начин, че къщите им вече ще имат най-широките врати, най-високите тавани, най-твърдите подове, за да може споменът за Естебън да си ходи навсякъде, без да се блъска в минувачите. И от сега нататък никой да не посмее да пошушне. Умря този мечок, колко жалко! Умря този хубав глупак и ще ги боядисат отпред с весели бои, за да увековечат паметта на Естебан. И до скъсване ще копаят, но ще направят говори да бликнат от каманаците и цветя да поникнат на скалите, че пътниците от големите кораби да се събуждат на разсъмване, опоени от мириса на техните градини в открито море. И капитанът да слезе от мостика си в своята празнична униформа, със своя астролабин, с полярната си звезда с военните си ордени и като посочи потъналия в рози нос на хоризонта в Карибско море, да каже на 14 езика – погледнете нататък. Хей, там, където вятърът сега е толкова кротък, че се мушва да поспи под одарите. А слънцето грее толкова силно, че слънчогледите не знаят на къде да се обърнат, да, там е селото на Естебан, отвъд любовта, непрестанна смърт. На сенатора Онесимо Санчес му оставаха 6 месеца и 11 дни до смъртта, когато срещна жената на своите мечти. Запозна се с нея в Русао Дел Вирей, едно призрачно селце, което нощем беше мимолетно пристанище на големите кораби на контрабандистите, а под слънцето, напротив, изглеждаше като най-безполезния кът от пустинята. Разположено край едно безплодно море, без посоки и толкова откъснато от света, че никой не би допуснал възможността там да живее някой, способен да промени нечия съдба. Дори името му звучеше като подигравка, защото единствената роза, която видяха в това село, бе донесена от сенатора Онесимо Санчес същия следобед, когато той срещна Лаура Фарина. Розова градина на вице-краля, бележка на преводача, в кампанията за изборите, които ставаха на всеки 4 години. Той неизбежно трябваше да се отбие в Русал Дел Вирей. Сутринта беше пристигнала трупата комедианти. После пристигнаха камионите с платени индианци, които сенаторът водеше по села и градове, за да попълва с тях тълпите по събранията. Към 11 часа, заедно с музиката, с ракетите и с цялата свита, пристигна сенаторската кола, червена като сироп от ягоди. Сенаторът Онесимо Санчес си седеше кротко и спокойно в колата с охладителна система, но щом отвори вратичката, огнено дихание, го блъсна. Вризата му от естествена коприна веднага се напои с мъртвешка пот и той се почувствува с много години по-стар и по-самотен от когато и да било. В реалния си живот той неотдавна бе навършил 42 години, беше завършил с отличие за инженер-металург в Гьотинген и беше упорит – макар и не особено успешен читател на лошо преведените от латински язик класици. Женен беше за една лачезарна германка, имаше от нея пет деца и всички в неговия дом бяха щастливи. А той беше най-щастливият от всички, докато не му казаха преди три месеца, че на коледа ще умре завинаги. Докато привършваха приготовленията за събранието, сенаторът успя да се откъсне и да остане сам един час, за да си почине в къщата, която му бяха предоставили преди да си полегне, сложи във водата за пиене една истинска роза, която беше успял да запази жива през пустинята, нахрани се с диетични зърна, които носеше със себе си, за да избегне неизменното пържено козе месо, което го чакаше после, и глътна няколко успокоителни хапчета преди определеното време, за да може облегчението да настъпи преди болките. После премести електрическия вентилатор съвсем близо до хамака, Изтегна се гол за 15 минути в полумрака на Розата и направи усилие да прогони мислите си за смъртта, за да подремне. Никой, освен лекарите, не знаеше, че той е осъден, че срокът му е точно определен, защото сенаторът бе решил сам да коси своята мъчителна тайна, без да променя ни най-малко начина си на живот. И не от високомерие, а от стеснителност, когато в 3 часа след обед се появи отново пред публиката, отпочинал и чист, по панталони от необработен лен и риза на рисувани цветя, свободрена от успокоителните хапчета душа. Той чувствуваше, че напълно владее болестта си. Но ерозията на смъртта беше много по-коварна, отколкото предполагаше, защото на трибуната усети странно пренебрежение към онези, които се надпреварваха да му стиснат ръка, а тълпата от босоноги индианци, които едва търпяха горещия като жар варовик на голото площадче, не събудиха никакво съчувствие у него. Усмири аплодисментите с един заповеден, почти гневен жест и започна да говори, без да ръкомаха, впери очи в морето, което пъшкаше от жега. Отмереният му и дълбок глас напомняше вода в покой, само че на изостената си и толкова пъти предъвквана реч, той беше измислил не за да каже истината, а само за да възрази на една сентенция за неизбежността на предопределението в четвърта книга от спомените на Марк Аврелий. Ние сме дошли тук, за да победим природата, започна той, в противоречие с всичките си убеждения. Няма вече да бъдем подхвърлени деца на родината, божи си раци в царството на жаждата и бурите, изгнаници народ на земя. Други ще станем, госпожи и господа, ще станем велики и щастливи. Това бяха формулите на неговия цирк. Докато той говореше, едни от помощниците му хвърлиха във въздуха, шепи хартияни птички и изкуствените пернати оживяваха, започваха да кръжат над дъщената трибуна и отлитаха към морето. Други пък в същото време вадеха от фургоните бутафорни дървета с филцови листа и ги посаждаха зад гърба на множеството в солената почва. Накрая издигнаха една мукавена фасада с лъжливи къщи от тухли, с стъклени прозорци, и закриха с нея жалките колиби на истинския живот. Сенаторът удължи речта си с два цитата на латински, за да им даде време да довършат комедията. Обеща машини за дъжд, портативни развъдници на животни, чието месо ще отрупат трапезите, балсами на щастието, които ще направят от дворовика да поникнат зеленчуци, а от прозорците да виснат градинските меноги. Когато видя, че неговият въображаем, свят е завършен, той го посочи с пръст и извика. Ето как ще живеем, госпожи и господа. Погледнете. Така ще живеем. Хората се обърнаха. Един през океански кораб от боядисана хартия минаваше зад къщите, по-висок и от най-високите къщи в изкуствения град. Единствен самият сенатор забеляза, че от често сглобяване и разглобяване и разнасене от място на място обещаваното картонено село съвсем се беше охлузило и изглеждаше почти тъй бедно, Прашно и тъжно като роса от Дел Вирей. Нелсон Фарина за първи път от 12 години се отиде да поздрави сенатора. Слуша речта му от хамака си, като задрямваше от време на време под сенчестия навес на къщата си от нерендосани дъски, построена от същите негови аптекарски ръце, с които беше нарязал на парчета първата си жена. Беше избягал от затвора в Каена и пристигнал в Росал Дел Вирей на един натоварен с невинни папагали кораб, заедно с една красива и богохулна негърка, която срещнал в Парамарибо и която му роди едно момиче. Скоро жената умря от естествената си смърт и не сподели съдбата на другата, чийто нарязан на парчета, труп, беше наторил карфиола в собствената и зеленчукова градина, а беше погребана в местните гробища цяла целеничка и с холандското си име. Дъщерята беше наследила от нея цвета и ръста й, а от баща си жълтеникавите очудени очи, затова той имаше пълното основание да мисли, че отглежда най-красивата жена в света. Откакто се беше запознал с сенатора, Онесимо Санчес, при първата му предизборна кампания, Нелсон Фарина, все го молеше да му помогне да се здобие с една фалшива лична карта, която можеше да го защити срещу съдебните власти. Сенаторът любезно, но твърдо му отказа. Няколко години Нелсон Фарина не се предаваше и всеки път, когато му се представяше случай, подновяваше молбата си, като я подкрепеше с нови доводи. Но винаги получаваше същия отговор. Затова този път Нелсон Фарина си остана в хамака, осъден жив, да изгние в това огнено свърталище на пирати. Когато чу заключителните аплодисменти, той протегна шия и над коловете на плета видя задната страна на целия фарс. Подпорите на сградите, скелите на дърветата и скритите отзад фокусници, които бутаха кораба. Изплю се от яд и рече «Мерде, си астейт лаблацаман ди лополитикве». След речта си сенаторът направи, както обикновено, една обиколка по улиците на селото, сред музика и ракети, обсаждан от местните жители, които му разказваха неволите си. Сенаторът ги слушаше благоразположен и все намираше начин да ги отеши, без да им направи някаква трудна услуга. Някаква жена, покатерена на покрива на една къща заедно с шесте си невръсни деца, успя да го накара да я чуе въпреки глъчката и покотевицата на барута. Аз не искам много, сенаторе, каза му тя. Само едно магаре да докарвам вода от кладенеца на обесения. Сенаторът огледаше с теклощави деца. Какво е станало с мъжа ти? Отиде на остров Руба да си търси късмета. Отговори жената весело. А си намери една чужденка от онези, дето си слагат диаманти в зъбите. Отговорът и предизвика взрив от смях. След малко един от помощниците на сенатора заведе в къщата на жената едно товарно магаре, на чието хълбоци бяха написали с неистриваема, боя изборен лозунг, за да не забрави никой, че е подарък от сенатора. По време на кратката си обиколка из селото той направи още няколко по-дребни добрини и освен това даде лъжица лекарство на един болен, който беше накарал да изнесат кревата му на улицата, за да го види, като минава. На последния ъгъл, между колищата на плета, той видя Нелсон Фарина в хамака в двора си. Стори му се сив и посърнал, но въпреки това го поздрави без никаква сърдечност. Как си? Нелсон Фарина се обърна в хамака и го обля с тъжния кехлибар на очите си. Мой, Волс Савес, каза той. Като чуда приказва, дъщеря му излезе на двора. Облечена беше в обикновена и вехта индианска туника главата й беше украсена с пъстри флонги, а лицето й нарисувано като за слънце, но дори под тази нейна небрежна външност можеше да се предположи, че няма на света по-красива от нея. На сенатора дъхът му пресекна. Дявол да го вземе. Въздъхна той с удивление. Какви ще ги му хрумват понякога на Господа. Същата вечер Нелсон Фарина облече дъщеря си в най-хубавите й дрехи и я изпрати при сенатора двама въоръжени с пушки часови, които дремеха от жега в предоставената на сенатора къща и заповядаха да седне на единствения стол в вестибюла и да чака. Сенаторът беше в съседната стая заедно с големците от Русал Дел Вирей, които бе свикал, за да им каже истините, премълчавани в речите му. Поканените толкова много приличаха на всички, които присъствуваха винаги по всичките села из пустинята, че на самия сенатор му бяха втръснали тези еднакви събрания всяка вечер. Ризата му беше мокра от пот и той се опитваше да си я изсуши на тялото с горещия вятър от електрическия вентилатор, който бръмчеше като стършал сред сънливата тишина в стаята. Нас, разбира се, с хартияни птички не можеш ни залъга, каза той. И вие и аз знаем, че в деня, когато поникнат дървета и цветя на това козе бонище, когато в гьоловете се развъди риба вместо червеи, тогава нито вие, нито аз ще имаме какво да правим тук. Така ли е? Никой не отговори. Докато приказваше, сенаторът беше откъснал един лист от календара и беше направил пеперуда. Пусна я е в движение от вентилатора въздух, просто така, и пеперудата се завъртя из стаята, а после излезе през полуотворената врата. Сенаторът продължи да говори. С увереност, подхранвана от съучастничеството му със смъртта. Затова, рече той, няма защо да ви повтарям нещо, което прекалено добре знаете, че моето преизбиране за вас е по-изгодна сделка, отколкото за мене, защото на мене до тук ми е дошло от индианска пот и мръсотия, а вие, напротив, от това живеете. Лаура Фарина видя как хартияната пеперуда излетя. Само тя я видя, защото часовите бяха заспали на скамейката, прегърнали пушките си след няколко кръга огромната щампоса на пеперуда се разгъна съвсем, блъсна се в стената и остана там залепена. Лаура Фарина се помъчи да я отскубне с ногти. Един от часовите, който се събуди от ръкопляскането в съседната стая, забеляза на празните й усилия. Не може да се отскубне, каза той през сън. Нарисувана е на стената. Лаура Фарина пак седна, когато мъжете започнаха да излизат от събранието. Сенаторът стоеше на вратата на стаята с ръка на дръжката и забеляза Лаура Фарина, едва когато вестибюлът се изпразни. Какво правиш тук? Си астейт, ди лопарт, ди мон пирай отвърна тя. Изпращаме баща ми, Фере, бележка на преводача. Сенаторът разбра, намигна на сънливите часови, намигна после на Лаура Фарина, чиято невероятна хубост беше по-властна от неговото страдание. И се остави на съдбата тя да решава вместо него. Влез, речи. Лаура Фарина застана като омагиосана на прага на стаята. Хиляди банкноти летяха във въздуха, кръжаха също като пеперудата. Но сенаторът изключи вентилатора, банкнотите останаха без въздух и налягаха по вещите в стаята. Виждаш ли? усмихна се той. Дори лайната хвърчат. Лаура Фарина седна като начин в училище. Кожата й беше гладка и опъната, наситена със слънце и по цвят също като суровия петрол. Косите й бяха като грива на кобила, а огромните й очи по-сияйни от светлината. Сенаторът проследи техния поглед и спря накрая върху увехналата от селитрата роза. Това е роза, каза той. Да, отвърна тя, леко смутена. Видях за първи път фрилача. Сенаторът седна на един походен креват, докато приказваше за розите и разкопча ризата си. Върху лявата страна, където предполагаше, че вътре в гърдите се намира сърцето, имаше една пиратска татуировка, прободено с стрела сърце, хвърли на пода мократа си риза и помоли Лаура Фарина да му помогне да си събуе обувките. Тя коленичи пред кревата. Сенаторът я следеше изпитателно с очи, замислен, и докато тя развързваше връзките му, се запита на кого ли от двама им щеше да донесе нещастие тази среща. Ти си дете, рече той. О, не, възрази тя. През април ще навърша 19. Сенаторът се заинтересува. На коя дата? На 11. На сенатора му поолекна. И двамата сме овни от зодията Овен, каза той и добави усмихнат. Това е зодията на самотата. Лаура Фарина не обърна внимание на думите му, защото не знаеше какво да прави с обувките. А сенаторът, от своя страна, не знаеше какво да прави с Лаура Фарина, защото не беше свикнал с непредвидени любовни авантюри, а освен това съзнаваше, че в тази има нещо недостойно. Само за да спечели време и да си помисли, той притисна Лаура Фарина между коленете си, прегърна я през кръста и се опъна по гръб на кревата. Тогава разбра, че тя е гола под роклята – защото от тялото й го лъхна смътен мирис на горско животно, но сърцето й беше оплашено, а кожата й стресната от ледена пот. Никой не ни обича, въздъхна той. Лаура Фарина понечи да каже нещо, но въздухът й стигаше само колкото да диша. Сложи я да легне до него, за да й помогне, изгаси светлината и ложето остана в полумрака на розата. Лаура Фарина се остави на милостта на съдбата си сенаторът започна да е гали бавно за търсия, като едва я докосваше с пръсти, но там, където очакваше да я намери, се сблъска с някаква желязна преграда. Какво имаш там? Катинар, каза тя. Ама че идиотщина, рече сенаторът, ядосан, попита. Къде е ключът? Макар че много добре знаеше къде е. Лаура Фарина въздъхна облегчено. Отатко е, отвърна тя. Той ми поръча да ви каже да пратите човек да го вземе и по него да му изпратите писмено обещание, че ще уредите положението му. Сенаторът настръхна. Мръсен французин, прошепна той, а после затвори очи, за да се отпусне и остана лице срещу лице с самия себе си в тъмното. Помни, че и ти, и който и да е друг, след съвсем кратко време ще бъдете мъртви и че скоро след това от вас не ще остане дори името ви. Спомни си той почака да се успокои и тогава попита. Кажи ми едно нещо. Какво си чувала да приказват за мене? Самата истина ли? Самата истина. Ами казват, осмели се Лаура Фарина, че вие сте по-лош от другите, защото сте различен. Сенаторът не прояви никакво раздразнение. Дълго мълча с затворени очи и когато ги отвори пак, сякаш се беше оттърсил от най-дълбоките си инстинкти. Дявол да го вземе, реши той. Кажи на баща си, че ще уредя неговата работа. Ако искате самата аз ще отида за ключа, каза Лаура Фарина. Сенаторът не я пусна. Забрави го този ключ, каза той, и поспи малко до мене. Хубаво е да има някой до тебе, когато си сам. Тогава тя сложи главата му на рамото си, вперила очи в розата. Сенаторът я прегърна през кръста, скри лице под мишницата и сдъхна горско животно и се предаде на ужаса си. След 6 месеца, и 11 дни, той щеше да умре в същото положение, опозорен и отритнат заради публичния скандал с Лаура Фарина и плачейки от яд, че умира без нея. Последното плаване на кораба призрак. Сега ще видят те кой съм аз, каза си момчето със своя нов, вече дебел като на мъж глас много години след като за първи път бе видяло огромния през океански кораб, без светлини и без никакви шумове, който една нощ мина покрай тяхното село като някакъв голям необитаван дворец, много по дълъг от цялото село и много по-висок от камбанарията на църквата, и продължи да плава към укрепения срещу пиратите колониален град от другата страна на залива с древно пристанище за роби и въртящ сефар, чието зловещи светлинни криле, като на вятър на мелница, всеки 15 секунди превръщаха селото в някакво лунно селище с фосфорестиращи къщи и улици като вулканични пустини. Макар че тогава момчето нямаше дебел като на мъж глас, а имаше разрешение от майка си докъсно да седи на брега и да слуша как вятърът опъва струните на своите безбройни арфи, то още помнеше съвсем ясно, като че ли сега беше пред очите му, как през океанският кораб изчезваше, щом фарът го осветеше отстрани. И веднага, щом светлината го отминеше, отново се появяваше кораб на пресекулки, с други думи, то се появяваше, то изчезваше към началото на залива, опипвайки като сумнамбул шамандурите, които сочеха пътя към пристанището, докато изведнъж нещо сякаш се повреди в компасите му. Защото се понесе към подводните скали, блъсна се в тях, разби се на парчета и потъна съвсем безшумно, Макар че от подобно сблъскване с рифовете трябваше да се разнесе железен грохот, а от експлозията на машините да се смрази кръвта и на най-дълбоко заспалите дракони в праисторическата селва, която започваше от последните къщи на града и свършваше чак на другия край на света. Зато и то си помисли, че е сънувало, особено на следващия ден, когато видя сияещия аквариум на залива, разхвърлените разноцветни петна на негърските колиби по хълмищата над пристанището, плътноходките на контрабандистите от двете гвияни, които поемаха своя товар от невинни папа Гали с от диаманти гушки. Заспал съм, докато броях звездите. Помисли си момчето. И огромният кораб ми се е присънил, толкова беше убеден в това, че не разказа никому нищо, нито пък се спомни повече за това свое видение. И тъй, чак до следващата година, до една мартенска нощ, когато излезе в морето да търси делфини, а се натъкна на мрачния неуловим кораб видение. Също тъй залутан изгубил вярната посока, както и предишния март. Но сега момчето беше напълно убедено, че не сънува и затова хукна да разкаже на майка си. И тя след това три недели плака, отчаяна, че дъската му започва да хлопа на това момче, дето всичко наопак и прави. Денем спи, а нощем скита като пропадналите. И понеже тези дни, и без той трябваше да отиде до града да си потърси някакъв удобен стол, да седи на него и да си мисли за умрелия мъж, защото на нейния стар люлеещ се стол пружините му се бяха изхъбили за 11 години вдовишки живот. Тя използва случая да помоли Стопанина на лодката да отиде към рифовете, че да може синът и да види каквото наистина се вижда в стъкленицата на морето как се любят на пролет гигантските калкани, розовите барбуни, как сините морски гарвани се гмуркат в най-ласкавите води сред водите и дори как се носят зареените коси на удавниците от някое корабокрушение още от колониални времена. Но няма нито следа, нито дявол от потънали през океански кораби. Въпреки това, момчето толкова упорито продължаваше да настоява на своето, че майка му обеща през март, следващата година, непременно да отиде с него да дебне кораба, без да подозира, че единственото сигурно нещо в нейното бъдеще беше креслото от епохата на Френсис Дрейк, което тя купи на търк от турците и на което още същата вечер седна да си почине, въздишайки. Горкичкият ми Фернес, да знаеш само колко ми е хубаво да си мисля за тебе, Седнала на това кадифе, на този кралски брокат. Но колкото по-ясно си представеше своя умрял мъж, толкова по-силно закипяваше и се сгъстяваше кръвта в сърцето й, сякаш не седеше, а тичаше, облята в пот, със задавено от прах дихание, а призори момчето се върна и я намери мъртва в креслото. Още топла, но почти съвсем разложена като охапаните от отровна змия. Същото се случи после с още четири сеньори, и тогава хвърлиха креслото убиец в морето, много надалеч го хвърлиха, та да никому зло да не стори. Толкова много си бяха служили с него през вековете, че му се беше изхъбила способността да дарява от мора. С други думи, момчето трябваше да свикне с плачевното си положение на сирак, сочен от всички като син на онази вдовица, дето докара в селото онзи трон на нещастието препитаваше се не толкова от милосърдието на хората, колкото е рибата, която крадеше от лодките, а в той време гласът му все повече надебеляваше. За някогашните си видения съвсем беше забравил, но една мартенска нощ случайно погледна към морето и изведнъж майчице. Ето го този огромен кит от азбест, това му чащо животно. Тичайте да го видите! Закрещя момчето като лудо. Тичайте да го видите! и такава Олелия от кучи лай и женски писък вдигна, че дори най-старите мъже си спомниха страховете на своите прадядовци и се напъхаха под креватите, мислейки, че Уилям Дъмпиер се е върнал, но другите изкочиха на улицата и дори не си дадоха труд да погледнат невероятния кораб, който в същия миг отново загубил посока, пак се разби на парчета като всяка година, ами такъв бой удариха на момчето, че не му остана здраво място, и тъкмо тогава то си каза през люмки от гняв. Сега ще видят те кой съм аз. Само че с никого не сподели решението си. През цялата година все това се въртеше в главата му. Сега ще видят те кой съм аз. И само чакаше да настъпи нощта на неговото видение, за да направи каквото си беше намислил. Открадна една лодка, като му дойде времето, прекоси залива и отиде да дочака своя велик час и стесните, стръмни улички на пристанището за роби, събрало най-живописните типове на Карибския край. Но беше толкова погълнат от своето предстоящо приключение, че не спря, както винаги пред дюкяните на индусите, да погледа мандарините от слонова кост, издялани от цял бивник. Нито се присмя на холандските негри с техните ортопедични велосипеди. Нито се оплаши, както друг път, от малайците с кожа на кобра, които бяха обиколили света, пленени от миража на тайна кръчма, където продава трибици от бразилки на скара, защото нищо не забелязваше, докато най сетне нощта не се стовари върху му с всичката тежест на звездите си и от селвата не полъхна сладък мирис на гърдени и на разложени саламандри. И ето го пак в крадената лодка, гребе към входа на залива с изгасена лампа, за да не привлича вниманието на митническата полиция, на всеки 15 секунди зелените криле на фара го превръщат в призрак, а после тъмнината пак връща човешкия му облик. Той знаеше, че плава близо до шамандурите, които бележеха пътя към пристанището. Не само защото все по-ясно виждаше тежкия им проблясък, а и защото диханието на водата ставаше все по-тъжно и толкова задълбочено гребеше – че не можа да разбере откъде му дойде неочаквано този страшен дъх на акула, нито от какво се сгъсти тъй нощта, сякаш всички звезди умряха изведнъж, а то било заради кораба. Корабът минаваше покрай него с цялото си изполинското ловище, майчице, по-грамаден от най-грамадното нещо на света и по-тъмен от най-тъмното нещо на земята и във водата. 300 000 тона миризма на акула минаваха толкова близко до лодката, че той можа да види шевовете на тази стоманена пропаст без нито една светлина в безбройните си биволски очи, без нито една въздишка в машините, без нито една душа. Понесли в себе си своя собствена тишина, своя собствено пусто небе, свой собствен мъртъв въздух, свое спряло хода си време и късче свое бродещо море, в което плуваше цял един свят от удавени животни. Изведнъж всичко изчезна под силната светлина на фара, и за миг остана пак само прозрачното Карибско море, Мартенската нощ, обикновеният мирис на пеликани и момчето, само сред шамандурите, не знаещо какво да прави, питащо се очудено дали наистина не сънува с отворени очи, дали не е сънувало и през миналите Мартенски нощи, но едва успя да. Се запита и някакъв тайнствен полах изгаси една след друга всички шамандури от първата до последната. А когато светлината на фара отмина, корабът отново се появи. Но компасите му вече бяха повредени и той навярно не знаеше в коя част на морето океан се намира. Затърси пипнешком невидимия път, но като магиосън плаваше право към подводните скали тогава поразеното момче изведнъж прозря, че угасналите шамандури са единствената причина за тази магия и запали лампата в лодката. Една съвсем малка червена светлинка, която нямаше да разтревожи постовете в наблюдателните кули, но която за кормчията беше като изгряващо слънце, защото благодарение на нея корабът пое вярната посока и през голямата врата на канала навлезе в своето щастливо възкресение – всичките му лампи се запалиха едновременно, парните му котли отново запахтяха, пламнаха звездите на неговото небе, труповете на разните животни отидоха на дъното, затракаха чинии, в кухните за мириса на сос дафинови листа, по облените в лунна светлина коверти се разнесе думкането на оркестъра, а в полумрака на каютите затоптяха вените на влюбените в открито море. Но момчето беше натрупало толкова много и толкова отдавнашен яд, че не се остави на вълнението да го зашемети, нито пък се оплаши от чудото. А твърде както никога увереност си каза, сега ще видят те кой съм аз, мамка им, сега ще видят. И вместо да се дръпне в страни, за да не го блъсне великанският кораб, загреба пред него. Ей, сега ще видят те кой съм аз. И го поведе с лампата. Накрая толкова се увери в послушанието му, че го застави още веднъж да промени посоката си, да свърне в страни от кейовете, да се отклони от невидимия път и като вързано за шията морско агънце го насочи към светлините на спящото село. Един съвсем жив кораб, недосегаем за секирите на фара, който сега не го заличаваше, а ми го правеше Алуминиев на всеки 15 секунди. Започваха вече да се открояват кръстовете на църквата, бедните къщи, на празните надежди, а корабът плаваше след момчето, Следваше го заедно с всичко, което носеше в себе си. Своя капитан, заспал на лявата си страна, паднали по арените бикове. В ледника на хладилниците, един самотен болен, в корабната болница, осиротялата вода в цистерните и кормчията, който положително взе високите скали за пристанище, защото в същия миг оглушителният рев на сирената гръмна един единствен път. И момчето се намокри до кости от парата, която в гъста струя се изля отгоре му. После още веднъж изрева и чуждата лодка едва не се преобърна. И после още веднъж, но късно, защото пред тях бяха вече мидите по брега, каменистите улички, вратите на неверниците, цялото село, осветено от изплашения кораб и крещейки сред общото вълнение. Ето го, мухлювци. Момчето едва успя да се дръпне в страни за да отвори път на великана една секунда. Преди огромната стоманена броня да разреже брега и да се чуе резкият звън на 90-те хиляди чаши за шампанско, които се струшиха една след друга от носа до кърмата. И тогава стана светло, не като в ранно мартенско утро, а като в сияйна сряда. И момчето с удоволствие видя как неверниците с отворена уста зяпат заседналия срещу църквата кораб – най-големия кораб на този и на онзи свят, най-белия, 20 пъти по-висок от камбанарията и близо 97 пъти по-дълъг от селото, с написано с железни букви име Балълсилак. А по неговите флангове още се стичат древни и унили води от печалните морета на смъртта. Храст, седри, бели цветове с силен мирис. Бележка на преводача, Блакаман Добрия, продавач на чудеса. Още първата неделя, като го видях, ми прилича на магаре от цирка, с кадифените си тиранти, с гигели от златна нишка, с пръстените си, с разноцветни камъни, по всичките пръсти и плитката гърмящи змии. Покачен на една маса на пристанището в Санта, Мария Дел Дариен, сред шишенца с чудотворни лачи и билки за отеха, които самият той приготвяше и продаваше, крещейки до прегракване, по селищата на Карибския край, само че тогава, когато го видях за първи път, не се мъчеше нищо да продава на тълпата мърлеви индианци, а настояваше да му донесат истинска отровна змия, за да покаже върху самия себе си действието на една измислена от него противоотрова. Единствената ефикасна противоотрова, госпожи и господа, срещу охапване от змии, тарантули и сколопендри, както и всякакви отровни млекопитаещи. На един изглежда му направи силно впечатление неговата решителност, да намери, кой знае откъде, и му донесе в буркан една мапана от най-лошите, от онези, дето отровата им поразява най-напред дихателните органи. Той с такова нетърпение отхлупи буркана, че всички си помислихме да не вземе да я излапа, но щом се почувствува свободно, влечугото се стрелна навън от буркана и го ухапа по врата, от което на него дъхът му спря и секна красноречието му. Едва беше успял да изпие противоотровата, и всички шишенца, бурканчета и джунджурии се изсипаха върху тълпата, а той се загърчи на земята със своето огромното ловище, омекнало до такава степен, че изглеждаше като празно отвътре, но не преставаше да се смее с всичките си златни зъби. Каква шумотевица трябва да се е вдигнала, щом на един Брунен осен, дошъл от север преди около 20 години на посещение на добра воля, обявиха карантина. За да не стигнала до борда отровата на змията, а хората, които чествуваха връбница, не излязоха от църква със светените клонки, защото никой не искаше да изпусне такъв сеир. В това време отровеният започна да се подува от диханието на смърта и стана два пъти по-дебел, отколкото си беше от устата му излизаше пяна с жлъч и той се обливаше в пот, но още се смееше толкова жизнено, че гърмящите змии гърмяха по цялото му тяло от силното подуване връзките на гамашите му се скъсаха, дрехите му се разпраха по шевовете, пръстите му се нарязаха от налягането на пръстените, целият посиня като дивеч в оцет на саламура, а от задника му започнаха да излизат предсмъртни звуци. С една дума, за всеки, който е виждал ухапан от змия човек, беше ясно, че той се разлага още преди да е умрял. И толкова щеше да се раздроби, че после щяха да го събират с лопата, за да го сложат в чувал. Но дори направ да стане, мислеха си хората, все щеше да се смее. Толкова невероятно беше това зрелище, че морските пехотинци се струпаха по всички мостичета на кораба, за да му направят цветни снимки с фотоапарати с телеобективи, само че жените, дето бяха излезли от литургия, осуетиха намеренията им. Като покриха умиращия с одеяло и сложиха отгоре му светените клонки, едни... Защото не искаха морската пехота да оскверни трупа му с разни адвентистки, машинари и други, защото ги беше страх да гледат този язичник, който беше способен да си умре от смях, най-напред и после от охапването, а трети с надеждата, че по този начин поне душата му ще се очисти от отровата. Всички го мислеха вече за умрял, когато той с едно движение на ръката свали от себе си клонките, все още доста зашеметен. И съвсем изтързан от преживяното, но вдигна масата без ничия помощ, покатери се отново като рак върху нея и пак се развика, че тази противоотрова била просто като ръка Божия в едно малко шишенце, както всички видяхме със собствените си очи, макар че струвала само две квартални, тъй като я е бил измислил не за да прави търговия с нея, а за доброто на човечеството, госпожи и господа. Само, че не се блъскайте, моля ви се, за всички има. Блъскаха се естествено и добре направиха, защото накрая не стигна за всички. Дори адмиралът от броненосеца си купи едно шишенце, убеден от него, че тази противоотрова помага и срещу отровните куршуми на анархистите. А моряците от екипажа не само, че му направиха цветни снимки, каквито не успяха да му направят като мъртъв, но и го накараха да им дава автографи, докато ръката му се изкриви. Беше се стъмнило вече и на площа да бяхме останали само най-захласнатите, когато той потърси с очи някой с лице на глупак да му помогне да прибере шишенцата и разбира се погледът му спря на мене. Това беше поглед, съдбовен не само за мене, но и за него, защото от тогава са минали повече от 100 години, а двамата го помним още. Сякаш е било миналата неделя. Работата е там, че докато прибирахме неговата панаирджийска аптека в един съндък с пурпурна подплата, който приличаше повече на ковчег за някой учен, той навярно видя в мене някаква вътрешна светлина, която не беше забелязал преди това, защото ме попита троснато кой съм и аз му отговорих, че съм единственият кръгъл сирак, чийто баща още не е умрял. И той се разсмя още по-силно, отколкото при отравенето, и ме попита после с какво се занимавам. Аз му отговорих, че с нищо не се занимавам, че само си живея, защото всичко останало е вятър работа и не си заслужава. А той със сълзи на очите от смях ме попита, коя наука най-много ми се иска да овладея в света и чак тогава аз му отговорих искрено, че искам да стана гадател. Сега вече той не се разсмя, само ми каза, сякаш мислейки на глас, че за тази работа съвсем малко не ми достигало, защото вече съм имал най-лесното за освояване физиономията си на глупак. Същата вечер поговори с баща ми и за един реал, и две квартални, и те сте карти за познаване на изневери, ме купи завинаги. Такъв беше Блакаман Лошия, защото добрия съм аз. Способен беше и астроном да убеди, че месец февруари не е нищо друго, освен стадо невидими слонове, но когато съдбата се обръщаше против него, сърцето му ставаше жестоко в годините на своята слава той бил балсаматор на вице-крале и такъв внушителен вид им придавал, че те дълги години продължавали да управляват по-хубаво, отколкото приживе, и никой не се осмелявал да ги погребе, докато не им върнел отново мъртвешкия вид. Но престижът му се разклатил, когато измислил някаква безкрайна игра на шах, от която един капелан полудял, а две знатни особи направили опит за самоубийство. И тогава започнал да запада. От тълковател на сънища, станал хипнотизатор по рождени дни, от извъждач на зъби, чрез вношение станал панаирджийски знахар. А по това време, когато се запознахме, дори пиратите го гледаха с пренебрежение. Обикаляхме на посоки света, с нашата турба си измами и животът ни представляваше непрекъсната тревога, защото се мъчехме да пробутаме на хората или анални свещички за бягство. Дето правят контрабандистите прозрачни, или по тайни капки. Дето на божните жени пускат в чурбата на мъжете си, за да внушат на своите съпрузи холандци страх от Бога, или пък всичко, което ви се доще да си купите по своя воля, госпожи и господа, тъй като ние не искаме нищо да ви налагаме, а просто ви съветваме, защото в края на краищата дори щастието не е задължително. Но колкото и да си умирахме от смях с неговите приумици, истината е, че едва се изхранвахме от печалбите, затова последната му надежда беше моето призвание на гадател. Преобличаше ме като японец, завързваше ме с корабно въже и ме затваряше в приличния на ковчег съндък, за да се опитам да отгатна каквото мога, а той в това време изтърбушваше граматиката, търсейки най Бързия начин да убеди хората в своята нова наука. Защото ето го пред вас, госпожи и господа, това е изтерзано от прилепите на езекиел създание и я вие там, с недоверчивото лице, хайде да видим, дали ще се решите да го попитате кога ще умрете. Но аз нито веднъж не можах да позная дори каква дата е, затова той ме развенча като ясновидец. Лошото храносмилане ти е повредило жлезата на ясновидството, рече той, и след като ми удари един бой, за да си върне благоволението на съдбата, реши да ме заведе пак при баща ми и да си вземе обратно парите. Но тъкмо тогава му хрумна да потърси практическо приложение на електрическите токове от физическото страдание и се залови да направи шевна машина, свързана посредством вендузи с онази част от тялото, където е болката. Тъй като аз по цели нощи пъшках от тоягите, с които той по моя гръб гонеше нещастието, наложи се да ме остави, защото с мене можеше да докаже ценността на изобретението си. И тъй връщането ни се отлагаше – а неговото настроение малко по малко се подобряваше, докато най-сетне машината започна толкова добре да работи, че не само шиеше по-хубаво и от най-сръчната послушничка, но и бродираше птички и цветя, в зависимост от мястото и силата на болката. Вече вярвахме, че сме победили злата участ, когато до нас стигна веста, че командирът на броненосеца пожелал да повтори в Филаделфия опита с противоотровата и в присъствието на своя генерален щаб станал на каша от адмирал. Дълго време Блакаман не се засмя. Бягахме с него през индиански клисори и в колкото по-затънтени места се отзовавахме, толкова по-ясно стигаха до нас слуховете. Морските пехотинци нахлули в страната под претекст, че искат да изтребят жълтата треска и обезглавяват всеки закоравял или потенциален гранчар, когато срещнат по пътя си, и то не само местните, за всеки случай, а също и китайците, от разсеяност, негрите, по навик, и индусите, защото са окрутители на змии, а после видели сметката на фауната и на флората и на рудите, колкото успели, защото техните специалисти по нашите въпроси ги научили, че хората от Карибския край притежават способността да се превъплащават, за да мамят гринговците аз не разбирах откъде се беше взел този техен яд, нито пък защо ние толкова много се страхувахме. Най-сетне се скрихме на сигурно място, сред вечните ветрове на Глахира. И чак там той събра смелост да ми признае, че неговата противоотрова била чисто и просто равен с терпентин, но той платил две квартални на един свой човек да му донесе унази мапана без отрова. Настанихме се сред развалините на една мисия от колониално време, залъгвани от надеждата, че ще минат контрабандистите. На тях можеше да се довери човек, пък и те единствени бяха способни да тръгнат под това адско слънце през тази селитрена пустиня. Отначало ядяхме саламандри, опушени с разни лиши и по развалините. Когато се опитахме да сдъвчем неговите сварени гамаши, още имахме сили да се смеем, а накрая изядохме дори водните паяци и складенците и едва тогава си дадохме сметка до каква степен ни липсват хората тъй като по онова време аз не познавах никакво средство срещу смъртта, просто си легнах на една страна, където по-малко ме болеше, и я зачаках. А три в това време бълнуваше за някаква си толкова ефирна жена, че можела, въздишайки, да минава през стените. Този измислен спомен също беше едно от неговите лукавства. С любовни страдания той искаше да се подиграе на смъртта. Но в часа, когато би трябвало вече да сме умрели, той дойде при мене – по-жив от когато и да било, и цяла нощ остана да бди над моята агония, като през всичкото време мислеше с такава настойчивост, че аз и до сега не мога да разбера дали беше вятърът Тонуй, дето свиреше между развалините или неговата мисъл, а на разсъмване ми каза със същата решителност, като преди, че сега вече разбрал каква е истината. Разбрал, че аз пак съм развалил късмета му. Затова хубаво да си държа гащите, че както съм му го развалил тъй трябвало да му го оправя. Тогава се изпари и малкото ми обич към него. Той свали от гърба ми последните парцали, уви ме в бодлива тел, разтърка раните ми с селитрените камъни, топна ме като в саламура в собствената ми урина и ме закачи за глезените, да изгоря на слънцето, а на всичко отгоре викаше, че такава смърт не била достатъчна, за да умилостиви неговите преследвачи. Накрая ме хвърли в една килия за мъчения, където колониалните мисионери превъзпитавали еретиците да изгният там в собствените си изпражнения. И звероломство, от което все още си имаше предостатъчно, започна да имитира гласовете на разни животни за ядене, шумоленето на зрели царевици и бълбукането на ручиите, за да ме измъчва с представата, че умирам от нищета в рая. Когато най-сетне контрабандистите го снабдиха с храна, той слизаше в килията да ми донесе нещо да ям, колкото да не умра. Но после ме караше да му плащам за милосърдието, като изтръгваше ноктите ми с клещи и с воденични камъни стържеше зъбите ми. Единствената ми отеха тогава беше мисълта, че животът ще ми даде време и възможност да си отмъстя за такава подлост с други, още по-тежки мъчения. Самият аз се чудех, че издържам вонята на собственото си гниене, а той ме обсипваше отгоре, още и с остатъците от своята трапеза, хвърляше по аглите парчета от разложили се гущери и ястреби, за да отрови до край въздуха в килията. Не знам колко време беше минало, когато веднъж ми донесе един умрял заек, за да ми покаже, че предпочита да го остави да изгние, вместо да ме нахрани. Тогава търпението ми се изчерпа, остана само омразата. Грабнах заека за ушите и го запратих в стената, въобразявайки си, че не заекът, а той ще се пръсне. И тогава, също като на сън, заекът не само възкръсна, надавайки оплашен писък, а ми се върна в ръцете ми по въздуха. Така започна моят славен живот. От тогава кръстосвам по света и за две песо смъквам треската на маларичните. За четири и половина връщам зрението на слепите. За 18 пускам водата на болните от водянка. Оправям недъзите на сакатите за 20 песо ако са били сакати по рождение, за 22, ако са усъкатели от катастрофа или при скарване, за 25, ако са усъкатели по време на война, земетресения, десанти на морски пехотинци или някакво друго обществено бедствие. Общите болни лекувам в купом по особена тарифа, лудите, според лудостта им, децата, на половин цена, а малумните безплатно. Да видим ще посмея ли някой да каже, че не съм филантроп, дами и господа, и нека сеньор главнокомандуващият на 20 я военноморски флот заповяда на своите момчета да махнат барикадите, за да мине страдащото човечество, прокажените, наляво, епилептиците, надясно сакатите, там, където няма да пречат, а най-отзад, по-малко спешните случаи, само, че не ми се струпвайте, моля, че после не отговарям, ако се объркат болестите ви, да взема да ви излекувам от нещо, дето не сте го имали и нека продължава музиката, докато метта на тръбите се стопи. Нека хвърчат ракетите, докато ангелите се подпалят и нека се лее ракията, докато убие мисълта. Идвайте банки въжи играчи, касапи и фотографи, за всичко аз плащам, дами и господа, защото до тук свършва лошата слава на двамата блакамановци и започва голямата бъркотия. Тъй ви приспивам аз с красноречието на депутат защото току виж усетът ми изневерил и на някои вземе, че им стане по-лошо, отколкото им е било. Единственото, с което не се занимавам, това е възкресяването на мъртви, защото едва отворили очи, те убиват от гняв смутителя на своя покой и защото в края на краищата или се самоубиват в последствие или отново умират от разочарование. Отначало ме преследваха свита учени, за да проверят законността на моята индустрия и когато се убедиха, че няма нищо нередно, заплашиха ме сада на Симон Мага и ми препоръчаха да се отдам на мъченически живот, за да стана светец, но аз им отговорих, без да подценявам техния авторитет, че тъкмо оттам съм започнал. А всъщност какво печеля аз, ако стана светец, след като умра? Аз съм си артист и единственото, което искам, е да продължавам да си живея безгрижно с шестцилиндровия фургон, дето го купих от консула на морските пехотинци, с шофьор от Тринидад, бивш баритон от операта на Пиратите в Ню Орлеан, с моите купринени ризи, с разните ми ориенталски мазила, с зъбите ми от Топас, с кастореното ми сумбреро и кожените ми обувки от два цвята, да си спя без будилник, да танцувам с цариците на красотата, които се захласват от моето красноречие, и да не треперя, че някой Божи ден ще секнат моите способности, защото за да продължавам този свой живот, като на министър, ми стига моето лице на глупак и са ми предостатъчни сумата дюкяни, дето ги имам от тук, тъчак отвъд залеза, където същите онези туристи, дето ни караха да им плащаме за адмирала, сега се пребиват за портрети с моя автограф, за алманасите с моите любовни стихове, за медалите с моя образ в профил. И всичко това имам без славата на вечния сън, без да стоя ден и нощ, изваен от мрамор, на кон, отрискан от ластовичките, както основоположниците на отечеството. Жалко, че Блакаман Лошия не може да повтори тази история, за да се убедите, че в нея няма никаква измислица. Последния път, когато го видяха на този свят, беше загубил и последните останки от своето някогашно великолепие. Душата му беше разбита, костите му, разместени от суровостта на пустинята, но все още си имаше чифт хубави гърмящи змии. За да може да се появи отново онази неделя на пристанището в Санта, Мария Дел Дариен със своя вечен, злокобен съндък, само че тогава не се опитваше да пробутва никаква противотрова, а молеше с прегракнал от вълнение глас морските пехотинци да го разстрелят пред очите на всички, за да покаже на собствената си кожа способността на това свръхестествено същество да възкресява мъртвите, госпожи и господа, и макар, че имате пълното право да не ми вярвате, след като сте понасели толкова време моите коварства на измамник и фалшификатор, кълна ви се в праха на майка си, че днешният опит не е никаква мистификация, а чиста и свята истина. И ако все пак у вас остава някакво съмнение, то обърнете внимание, че сега аз не се смея както преди, а едва сдържам желанието си да плача. Много убедителен беше, като си разкопча ризата, сплувнали в сълзи очи, и започна да се тупа силно по сърцето, за да покаже най-хубавото място за смъртта. Но въпреки това, морските пехотинци не посмяха да стрелят, от страх да не загубят престижа си пред неделното множество. Един дето навярно не беше забравил някогашните му шарлатанства на Мери, кой знае откъде, и му донесе в една консервена котия няколко отровни корена. Достатъчни да обърнат с корема нагоре всички морски гарвани в Карибския край, и той ги отхлупи с такова нетърпение, сякаш наистина щеше да ги изяде. И наистина ги изяде, само че, госпожи и господа, не се разстройвайте и няма защо да се молите душата ми да почива в мир, защото тази моя смърт ще е само едно кратко посещение на ози свят този път се държа толкова честно и достойно, че не прибягна до никакво предсмъртно хъркане като на оперна сцена, а ми слезе от масата като рак, преодолявайки първите съмнения, потърси на земята най-подходящото място, за да легне, погледна оттам като дете майка си и издъхна в собствените си ръце, все още сдържайки мъжките си сълзи, извит надясно и назад от тетаноса на вечността. Този беше единственият случай, когато моята наука ми изневери, както може да се предполага. Сложих го в онзи съндък с съвсем подходящи размери, където се събра в цял ръст, накарах да го опеят, което ми струва 50 златни монети по 4 дуро, защото свещенослужителят беше облечен в златни одеяния, а освен това присъствуваха трима седящи епископа. Поръчах да му построят императорска гробница на един хълм, изложен на най-ласкавите ветрове на морето, с само за него, из желязна плоча, на която написаха с главни готически букви, че тук почива Блакаман мъртвия, на празно наречен лошия, присмехулник, взел на мушка морските пехотинци и жертва на науката. Всички тези почести ми се видяха достатъчни, за да отдам заслуженото на неговите добродетели. И тогава започнах да си отплащам за подлостите му. Възкресих го вътре в гробницата, под желязната плоча, и го оставих там да се гърчи в ужас. Това стана много преди морето да залее Санта Мария Дел Дариен, но гробницата си стои непокътната на хълма, под сянката на драконите, които се качват да поспят на гърба на атлантическите ветрове. И всеки път, като минавам по тези места, откарвам му цял автомобил Рози и сърцето ми се свива от жал за неговите достоинства. Но после долепвам ухо до плочата, за да го чуя как плаче сред останките от разкапания съндък. И ако усетя, че пак е умрял, отново го възкресявам, защото най-ценното в това наказание е той да продължава да живее в гробницата, докато съм жив аз, т.е. завинаги.